21 глава. Докато Корди гледаше записа, Елдън стоеше зад нея. Алек бе отскочил за бира до бара, преди да се настани срещу тях. Оказва се, че наистина съм отскочила. Смръщи лице тя. Виждаш ли какво правиш тук? Елдън посочи кадър секунда преди удара. Изглежда сякаш се опитваш да прескочиш като совчарски скок капака на колата. Сериозно ли мислиш, че може да започне разследване само на базата на този запис? Той повдигна рамене. Може би. Погледни, все едно, че се опитвам да спра колата с лявата си ръка. Мигачът е бил включен, намеси се Алек. Слава богу, че шофьорът е намалил, иначе сега щеше да си в много по-лошо състояние. Корди знаеше, че искаха да я успокоят, но опитите им да й вдъхнат оптимизъм за сега не успяваха. Върна записа и го изгледа отново. Видя се да пристъпва към ръба на бордюра и тълпата, събираща се около нея. Всички гледаха напред, после едновременно, като по команда, обърнаха глави. Очевидно в този момент бяха чули експлозията от камиона. Веднага след това, за части от секундата, тя вече летеше към приближаващата кола. При третото превъртане се съсредоточи върху хората зад нея. Бяха застанали толкова плътно един до друг, че и беше невъзможно да различи лицата им. Следващия път насочи вниманието си към идващите зад ъгъла пешеходци. Само един и се стори подозрителен. Носеше бейсболна шапка, нахлупена ниско над очите, и не поглеждаше нагоре, очевидно да не бъде уловен от камерите. И някак прекалено бързо се смеси с множеството. Остави записът да върви. След произшествието кадрите бяха запечатали как някои се втурнаха да й помагат, други стояха като вкаменени, а трети се чудеха какво се е случило. Суматохата продължи няколко минути, после зяпачите постепенно започнаха да се разотиват. Вгледа се по-отблизо и забеляза бейсболната шапка да изчезва заедно с тях. Алек и Елдън пускаха видеото поне още 20-тина пъти. Разглеждаха отделни лица, като се съсредоточиха предимно върху подозрителния мъж, но в крайна сметка стигнаха до извода, че не попаднаха на улика, която можеше да разобличи евентуалния нападател. Достатъчно, обади се Корди. Не мога да гледам повече. И не разпознавам никого. Защо не разкажеш на Алек как си усещала, че те следят? Предложи ядосано Елдън. Какво искаш да кажеш? Очуди се мъжът. През цялата седмица имах странното чувство, че някой ме следи, обясни тя. В продължение на няколко секунди Алек не каза нищо. Отпи голяма глътка от бирата си и повтори замислено. Значи, цяла седмица. Тя кимна. От погледа му се досети, че всеки момент щеше да избухне. Искам да ми кажеш какво те накара да си помислиш, че някой те следи. И вероятно след това ще можеш да ми обясниш защо не си ми споменала нищо за това. Беше просто усещане, опита да се оправдае тя. Нямах никакви доказателства, а и всеки път, когато се обръщах назад или поглеждах в огледалото, не виждах никого. Елдън едва се сдържаше, за да не побеснее. За Бога, Кордалия! Извика той. Ако е професионалист, какъвто очевидно е, основната му цел е да остане незабелязан. Не е нужно да ми крещите. И без това щях да ви кажа. Ами започни още сега, обади се Алек. Кога за първи път изпита подозрение, че някой те наблюдава? Тя им разказа за изминалата седмица, описа какво и се случи в художествената галерия, на паркинга и на гробището. Добре, тежко въздъхна той, когато тя приключи. Имаш ли да добавиш още нещо? Корди не можеше да прецени дали и беше ядосан, или не. Обърна се към Елдън и попита. Колко е часът в Сидни в момента? Не му се наложи да се замисли, за да й отговори. Тук е 9, така че там е 12 по обяд. Защо? Искам да се обадя на Лиън. Вече говорих с него, заяви Алек. Ще провери някои неща и ще ми звънне. Какви неща? Понечи да попита тя, ала той я изпревари. Скоро ще разбереш. Трябва да се въоръжиш с търпение, Корди. Беше по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Щеше и се да помогне, но не знаеше как. Всичко беше прекалено объркано, а и умората започваше да си взема своето. Поне не и се налагаше да се притеснява за тъмните кръгове под очите си. Синините ги прикриваха. Мразя да се чувствам безпомощна, призна тя. Елдън я погледна съчувствено. Знам, но сега трябва да ни оставиш да разнищим този случай. Преживя сериозни изпитания. Болките,
които я измъчваха в момента, доказваха, че беше прав. С Реган искаме да те помолим за една услуга, рече с по-мек тон Алек. Държанието му се бе променило. Вече не беше сериозният агент от ФБР, а добрият стар приятел. Адвокатите все още не са подготвили за подпис документите по прехвърлянето на къщата. Искаш ли да им се обадя? С готовност попита тя. Той поклати глава. Не, обещаха да го направят скоро. Но се надявахме, че няма да имаш нищо против да пренесем някои неща още сега. Разбира се, че нямам. Но Реган не искаше ли да пребояди са всички стаи, преди да се нанесете? Всъщност само две. А бояджиите ще пристигнат утре. Ако нещо отново не се обърка. Да, правете всичко каквото искате, усмихна се Корди. Малко след това Алекси тръгна. Елдън го изпрати до вратата и 2-3 минути двамата разговаряха тихо. На няколко пъти я погледнаха, от което се досети, че ставаше въпрос за нея. Беше наясно, че никога няма да разбере за какво си говореха, макар да подозираше, че беше свързано с оставането и в хотела. Преди да си тръгне, Алеки беше изпратил записана електронната поща. Включи лаптопа си и го изгледа отново. Това видео ще остане доста дълго в съзнанието ми, оплака се тя, когато Елдън се върна при нея. Тогава престани да го гледаш. И опитай да мислиш за нещо друго. Каква брилянтна идея. Никога не бих се сетила. Радвам се, че ти помогнах, отговори той, без да се засегне от сарказма й. И седна пред масата с лаптопа, за да прегледа някакви документи. Няколко минути изминаха в мълчание. Беше изцяло потопен в работата, когато Корди отиде в спалнята, отпусна се на леглото и започна да умува как да ускори разследването. След малко отново влезе във всекидневната. Елдън, чудех се. Подхвана тя с подкупващ глас. Какво? Попита подозрително той с обичайния си безцеремонен тон. Кога пак ще летиш до Сидни? Той спря да пише и вдигна глава. Защо? Искам да дойда с теб. Отправи и поглед, в който можеше да разчете, да не си полудяла. Изключено. Не ти ли е интересно да разбереш защо? Не. Въпреки това ще ти кажа. Елдън се облегна на стола. И аз така предположих. Ще почукам на вратата на Симона Рейбърн и ще я принудя да признае, че е изпратила някого да я отърве от мен. След това, струва ми се, бих могла да направя онова, което предложи Джейдън. Трудно му беше да потисне усмивката си. И какво беше то? Ще я прегазя. Може дори да подмамя навън цялото и семейство. Корделия, тежко въздъхна той, идеята ти е чудесна, но ти просто няма да заминеш за Сидни. Тя престана да спори. Беше и приятно поне за минута да даде воля на въображението си и да се освободи от гнева си към биологичната си майка. Ала в крайна сметка стигна до извода, че наистина трябва да бъде търпелива. Лиан провеждаше разследване и може би съвсем скоро щеше да събере нужните доказателства за ареста на Симон. Вероятно щяха да заловят и човека или хората, които бе изпратила в Чикаго. Корди нямаше никакво съмнение, че зад случилото се можеше да стои някой друг. След малко излизам за важна среща, съобщи Елдън. Затвори лаптопа и го отнесе в стаята си. Когато се върна, вече обличаше спортното си сако. Не й каза нито къде отиваше, нито кога щеше да се върне, а и тя не попита. Ако той преценеше, че тя трябва да знае, щеше да й обясни. Както впрочем беше възпитано. Ала Елдън очевидно не можеше да се промени. Тя се поколеба дали да не му обърне внимание, че вече минаваше 10, но се отказа. Учителите си лягаха в този час през учебната година, или поне тя го беше правила, докато преподаваше. Ала милионерите можеха да се забавляват до сутринта, ако искаха. Не им се налагаше на следващата сутрин да се оправят с буйни момчета с бушуващи хормони. Пусна мобилния телефон в джоба си и каза. На площадката отвън има охранител. Знам, видях го. Тук ще си в безопасност. Той няма да пусне никого, нито да влезе, нито да излезе. Нито да излезе. С други думи, нямаше начин тя да избяга. И Корди реши да се позабавлява с него. Не искам да ходя никъде. Тук много ми харесва. Може и никога да не си тръгна. Прекарай си приятно тази вечер. Без да каже нищо повече, се прибра в спалнята и затвори тихо вратата. Не беше излъгала. Беше изтощена и искаше само да се наспи. Беше истински лукс да я поглезят и да я угаждат, а в момента имаше нужда точно от това. Да забрави,
че беше самостоятелна и независима. Трябваше и помощ, за да възвърне силите си. Да остане в хотела още малко не беше чак толкова лоша идея. Поне щеше да се възстанови, преди да се прибере у дома. Гледа телевизия 2 часа и се поуспокои. Заспа около полунощ, но малко по-късно се събуди с писък. Приседна в леглото и трескаво се огледа наоколо, опитвайки се да открие заплахата. Разнесе се трясък, последван от ругътня и Елдън застана до леглото и, потривайки краката си. Какво, по дяволите, правиш? Добре ли си? Попита задъхано. Коди отметна косата от лицето си и присви очи към него. Събудих ли те? Чух смразяващ писък. Аз също, обясни тя. Извиках и точно от това се събудих. Не знам защо. Звучеше съвсем объркана. Присъни ти се кошмар, така ли? Вероятно. Не си спомням. Само по боксерки, той стоеше и я гледаше. И въпреки изтощението и оплахата си, тя нямаше как да не забележи колко секси изглеждаше тялото му, докато нейното беше покрито с синини. Искаш ли да остана при теб? Попита Елдън. Не, добре съм. Той отметна завивките, настани се до нея в леглото и я взе в прегръдката си. Вече ми нареждаш и как да спя ли? Лека нощ, Кордалия. 22 глава. Елдън напусна апартамента около 7 часа, за да работи навън, и се върна чак след 9. Надникна в стаята й, за да се увери, че всичко беше наред. Тя все още спеше дълбоко. Преоблече се и отново излезе, за да си купи кафе и да обсъди с Спенсър какво щяха да правят с брат им Уолкър. Когато Коди се събуди, в спалнята беше все още тъмно, но сребристи лъчи светлина се прокрадваха през процепа между завесите. Изтърколи се от леглото, разтвори широко пердетата и се загледа в прекрасния слънчев ден. Опита да се убеди, че се чувстваше по-добре. Болките не бяха вече толкова силни, а щом се раздвижи, сковаността в краката е изчезна. Натъртеното и бедро продължаваше да пари като от огън, но вече не така непоносимо. Беше в състояние сама да се грижи за себе си. И за да го докаже, щеше да се облече, преди да се появи сестрата. Сигурна беше, че ще успее да сложи найлоновия рукав върху гипса, за да не се намокри. Нов ден, ново начало, каза си мислено. Доброто и настроение трая само докато видя отражението си в огледалото. Приличаше на кракен звезда. Отоците бяха спаднали, но синините се открояваха по-ясно върху кожата, а прическата й. Боже, изглеждаше така, сякаш беше ресана пред реактивен двигател. Изразът косата й настръхна не я описваше достатъчно точно. В крайна сметка може би наистина имаше нужда от малко помощ. Звезда Кракен, митично морско чудовище, представляващо гигантски октопод или сепия, с пипала с размери над 15 метра. Пати, около 40 годишната медицинска сестра, която пристигна по-късно, беше доста бъбрива. Позакръглена, с добри очи и майчинско отношение, тя нямаше нищо общо с сластната красавица, която и бяха изпратили предишния ден. След като се представи и каза, че за нея е истинска радост да си почине малко от грижите за Уолкър. Проблеми ли ви създава? Попита Коди. Не можа да скрие изненадата си. Момчето минаваше за палавника в семейството, но все пак. Тъй като Пати беше деликатен и възпитан човек, думите й накараха младата жена да избухне в смях. Той е като трън в задника. Свали връзката, придържаща гипсираната й ръка. Никога не казва моля или благодаря, а крещи всеки път, когато се опитаме да му помогнем. Местенето от леглото е истинско изпитание. Днес смятах да отскоча да го видя, каза Коди. Може би трябва да изчакам, докато се почувства по-добре. Няма какво да отлагате. Той ще се поразведри, щом види приятел. Със сигурност не е много щастлив от срещите си с физиотерапевта. Надяваше се Пати да преувеличава. Не можеше да си представи Уолкър да се държи грубо към някого. Елдън го правеше постоянно. Спенсър, може би понякога. Но Уолкър. Облече се и тръгна по коридора към апартамента му. Охранителят я изгледа така, сякаш се опасяваше да не избяга, но я остави да мине покрай него и подобно на сянка, пое на крачка след нея. Ще бъда тук, отвън, напомни и той. Аз ще бъда тук, вътре, отвърна му с усмивка, отвори вратата и се промъкна в стаята. Нужни бяха няколко секунди, за да привикне с тъмнината. Всички завеси бяха спуснати и единственият източник на светлина беше малка лампа на отсрещната стена.
Направи няколко крачки и го видя. Горкият Уолкър. Изглеждаш толкова блед. И гневен. Седеше в болнична количка в средата на стаята, до масичката за кафе. Кръкът му беше опънат напред. Гипсът покриваше коляното, затова Корди не беше сигурна дали можеше да го свива, или не. Успя да й се усмихне и каза. Чух, че те блъснала кола. Аз пък чух, че си блъснал кола. Понечи до го целуне по бузата, но щом се надвеси над него, усети неприятна, задушаваща миризма. Изпря. Смърдиш отвратително, изтърси тя. Не ни позволява да го изкъпим, оплака се Пати и мина покрай нея с купчина хавлиени кърпи. Лицето му се превърна в маска на безразличие. Проследи с поглед жената, докато изчезна в спалнята, и едва тогава каза. Искам всички да ме оставят на мира. Какво се случва с теб? Настойчиво попита Корди. Той се престори, че не я чува, затова тя повтори въпроса, повишавайки глас. Беше толкова погълната от Уолкър, че не забеляза влизащите в същия момент Ейдън и Спенсър. След като се изкъпеш и се преоблечеш в чисти дрехи, ние всички ще те оставим на мира, поне за известно време. Трябва ли да се прибера в спалнята и да се заключа там, за да се порадвам на малко спокойствие? Изръмжа той. Впрочем, смятам да направя точно това. Подкара инвалидната количка назад от масичката за кафе, за да може да я заобиколи. Ейдън се приготви да скастри брат си, задето се държеше като дете, но в този момент Корди се разсмя. Странната й реакция го разколеба. Какво и се бе сторило толкова смешно? Мислиш, че не мога да те измъкна от заключена стая? Ще ми отнеме най-много 5 минути, каза тя. Уолкър изсумтя и престана да върти копелетата на количката. Какво ще направиш? Ще накараш някого да разбие вратата с ритници? Нищо чак толкова варварско, сладко се усмихна тя. Знам много начини да те накарам да излезеш сам. Бих могла, например, да използвам сълзотворен газ. Става бързо и лесно. Очите ти ще парят поне седмица, но ти гарантирам, че за броени минути ще си отвън. Или пък. Ти не си с ума си, прекъсна я той. Откъде ще купиш шибания газ? Тя го изгледа победоносно. А какво според теб правех в гимназия Сейнт Матю? Беше учителка. И какво преподавах? Преди той да се опита да отгатне, Корди продължи. Химия, Уолкър. Преподавах химия. Не ми е нужно да купувам сълзотворен газ. Ще си го направя сама, като всичко необходимо ще бъде доставено направо в стаята ми. Малко оцет, малко сода за хляб, няколко лютиви подправки. Да продължавам ли? Или искаш да чуеш по какъв друг начин мога да те измъкна от заключена стая? Блафираше, естествено. Да, наистина знаеше как се прави сълзотворен газ, но никога не би го използвала, а и нямаше идея какво щеше да му отговори, ако я беше попитал как ще го вкара в спалнята му. Ти си истински вампир, измърмори той. Да, такава съм, с готовност се съгласи Корди. И така, ще идеш ли да се изкъпеш, или да се обадя на рум сервис и да започна да забърквам изненадата, от която ще станеш доста по-сговорчив? Уолкър вдигна ръце и неохотно отстъпи. Добре, печелиш. Преди да бе размислил, Пати бързо избута количката към банята. Не си тръгвай, Корди, провикна се той. Няма да отнеме много време. Според нея едва ли щеше да му стигне и целият следобед, за да се отърве от вонята. Ейдън пристъпи зад нея и я прегърна през раменете. Сълзотворен газ, а? Наистина ли знаеш как се прави? Обади се Спенсър. Изглеждаше впечатлен. Разбира се, отвърна тя и се обърна с лице към тях. Беше минало доста време, откакто за последен път видя братята Медисън, събрани на едно място, и нямаше как да не забележи приликата помежду им. Но бяха и доста различни, естествено. Спенсър и Ейдън бяха високи, а мускулестите им, стегнати фигури свидетелстваха за продължителни тренировки. Спенсър беше по-широк в раменете, но Ейдън имаше по-добре оформено тяло. Уолкър, от друга страна, не притежаваше никакви качества, говорещи за подобна физическа подготовка. Изглежда, начинът на живот му се отразяваше, защото и се стори по-слаб, отколкото си го спомняше, а кожата му имаше жълтеникав оттенък. Явно нестихващите му лудори започваха да вземат своето. Въпреки различната им физика, всички бяха красиви и можеха да работят като модели. Ейдън щеше да изглежда съвсем на място в Джентълмен Куотър или Звезда 1. Спенсър беше по-подходящ за Спорт Илюстрейтед Звезда 2, а Уолкър.
С него нещата стояха по-различно. Ако някога можеше да е кандидат за корицата на Esquire звездата и сега изглеждаше по-скоро като лице от медицинско издание. Звезда 1 Gentleman Quarterly, международно месечно мъжко списание, издавано в Ню Йорк. Акцентира върху модата, стила и културата на мъжете чрез статии за храна, филми, фитнес, секс, музика, пътувания, спорт, технологии и книги. Б. А. Звезда 2 Sports Illustrated, американско спортно списание с над 3,5 милиона абонати, с свои собствени телевизионни програми, музикални клипове и календари. Б. А. Звезда 3 Esquire, мъжко списание, основано през 1932 година. Б. А. Спенсър я потупа по рамото. Днес изглеждаш много по-добре. Синините са почти изчезнали. Съмнявам се, че някой изобщо би ги забелязал. Нали, Елдън? Корделия винаги изглежда добре. Точно щеше да им благодари за любезните лъжи, когато на вратата се почука и в стаята влезе едър, облечен в бяло мъж. Уолкър се предаде, Едуард. Капитулира пред Корделия, съобщи му Елдън. Едуард е квалифициран личен асистент, обясни Спенсър. Щеше да ни помогне да замъкнем Уолкър под душа. Елдън ни го представи. Когато улови ръката й, мъжът присви очи и попита, оглеждайки лицето й. В колата с Уолкър ли сте била? Корди се обърна към Спенсър и го стрелна с обвинителен поглед. Едва забележи ми синини, а? Каза през смях тя. Блъсна я кола, обади се Елдън. Тя не възрази, когато Едуард внимателно освободи ръката й от придържащата връзка. Огледа пръстите и отбеляза. Няма сериозен отук. Това е добре. Кога ще ходите на преглед? Нямаше никаква представа. Дори не знаеше името на лекаря, който бе сложил гипса. Вместо нея отговори Елдън. Има час при специалист в други ден. Така ли? Откъде знаеш? Попита тя. Запазих го лично. Кога? Още докато беше в болницата. Имаше ли изобщо намерение да ме уведомиш? Беше изумена и объркана. Той продължаваше да планира живота й, без тя да знае. Да, в други ден. До тогава още няма да са свалили гипса, отбеляза тя. Знам. Става въпрос за рутинен преглед, колкото да се уверят, че заздравява правилно. Аз ще те закарам. Елдън, най-вероятно след 2 дни няма да съм тук. Напротив, ще бъдеш. Корди се отказа да спори с него точно в този момент. Щеше да изчака, докато останеха сами. Тогава щеше да му каже всичко и да го застави да я изслуша. Ще отида да помогна на Уолкър, рече Едуард, но преди да тръгне, се обърна към нея. За мен беше удоволствие да се запозная с вас. Ако имате някакъв проблем, обадете се. Пред нея наистина имаше огромен проблем, но се съмняваше, че точно Едуард можеше да й помогне да се справи с Елдън. Моля да ме извините, но трябва да проведа няколко телефонни разговора. Тя прекоси стаята и спря до вратата. Спенсър, няма да е лошо да се обадиш да изпратят някого да поразчисти. Тук е истински хаос. Видя изражението на Елдън и вдигна примирително ръка. Да, забелязах сходството. Смехът му я съпроводи чак до коридора. И все пак не беше съвсем същото. Схващането му за ред се различаваше коренно от това на нормалните хора. Един небрежно захвърлен на масата шал за него вече означаваше бъркотия. Е, вярно, може би тя разхвърляше из всекидневната повече неща от един шал, но това все още не беше достатъчно, за да се определи като безпорядък. Охранителят я изпрати до вратата. Мистър Медисън се притесни много, когато не ви намери в стаята. Успокои се едва след като му обясних, че сте отишли да посетите брат му. Елдън се е притеснил, да не би да си е помислил, че е напуснала хотела, дори да бе опитала, как би могла да го стори. Нямаше начин да направи и крачка, без да я следват по петите. Даже да се осмелеше да се вмъкне тайно в асансьора, пак щяха да я завлекат обратно в апартамента. Докато Елдън командваше парада, тя нямаше никакъв шанс да се измъкне от тук. Влезе в спалнята, взе телефона, мина по край широкия килер, който се използваше за гардероб, и застина на място. Предишната вечер беше празен. Сега беше претъпкан с дрехи. Напипа с пръсти ключа за осветлението, натисна го и онемя. Това бяха нейните собствени дрехи, при това не само част от тях. Всички рафтове бяха запълнени. На един от тях бяха подредени 3 чифта грижливо сгънати дънки. На съседния бяха тениските. И това ли беше работа на Елдън?
И ако беше така, защо го е направил? Сега, за да принесе всичко обратно или да го опакова за преместването в Бостън, щеше да бъде истинско мъчение. Чу вратата на апартамента да се отваря. Разговаряйки по телефона, Реган влезе в всекидневната. Остави апарата и чантата си върху масата, огледа се и забеляза приятелката си. Алек докара кашона с обувките ти. Ще го донесе всеки момент. Срещна се с някакъв приятел в фоайето, съобщи тя. Вече съвсем объркана, Корди попита. Това пък защо? Тъй като ще останеш тук известно време, си помислих, че може би ще имаш нужда от дрехи и обувки. Отпусна се на дивана и потупа съседната възглавница. Имаш нужда от почивка. Напоследък не правя нищо друго, освен да отдъхвам, тросна се Корди. И защо реши, че ще стоя тук? Вече съм готова да се прибера вкъщи. Как така защо? Реган отново потупа мястото до себе си. Моля те, седни. Корди се предаде и се отпусна до нея. Реган, какво става? Алек смята, че трябва да останеш в хотела още малко. Тук си в безопасност, а според него ще отнеме известно време, преди да се установи кой те е блъснал пред колата. Това може да не се разбере никога, въпреки подозренията ми. Няма как да се крия тук вечно, възрази тя. Това е домът на Ейдън, не моят. Натрапвах му се прекалено дълго. Точно той настоя да останеш при него, при това е достатъчно широко. Спалните са доста отдалечени една от друга, отбеляза Реган. Едва ли ще му пречиш, защото рядко се задържа тук. А и така никой няма да може да се добере до теб. Съмнявам се, че на света съществува по-сигурно място. Знам, но... Освен това тук разполагаш с необходимата помощ. Да се облечеш, например. Виж, и сама мога да се обличам. Можеш ли да се пъхнеш в тесните си дънки с една ръка? А да закопчаеш сутиена си? Сигурно като раздвижиш пръстите си, ще ти бъде по-лесно, но за сега си безпомощна. Е, сестрите, които обслужват Уолкър, ще ти помагат. Ако се прибера, бих могла да наема някого. А как ще се опазиш? Ще заключвам вратите. Глупости. Знаеш, че трябва да останеш тук. Корди не отричаше, че е приятно да живее в подобен лукс, само че въпреки това се чувстваше като в капан. Но трябваше да признае, че упорството й нямаше нищо общо с желанието за независимост, а по-скоро с страха и да остава насаме с Ейдън. Как щеше да продължи напред и да го забрави, щом продължава да живее под един покрив с него, да го вижда всеки ден, да купнее за допира му? Искаше и се да излее душата си пред Реган и да й разкаже за случилото се между тях в Сидни, но не можеше. Няколко нощи на лудост в обятията му все още не означаваха връзка, а и ако приятелката й узнаеше, щеше да се притесни. А тогава само един Господ знае какви ще ги наговори на брат си. Нямаше никакво значение, че беше станало по взаимното съгласие на двама зрели хора. Още повече, че бе положила много усилия, за да накара Реган и Софи да повярват, че увлечението и по него бе останало в миналото. Преместването в Бостън, помисли си за стотен път Корди, явно няма да се случи достатъчно скоро. Не съм свикнала да ме глезят, но трябва да призная, че е много приятно. Обслужването по стаите е безупречно, а да ми сменят чершафите всеки ден е прекрасно. Не ми се налага да си помръдна пръста. Значи ще останеш. Добре де, но не за дълго. Тогава обещай, че няма да се оплакваш повече. Корди се разсмя. Не, няма. Но стига толкова сме говорили за мен. Нещо интересно около теб. Една малка новина, отвърна Реган. Занесох чек на онази ужасна жена, от която бяхме наели отвратителната кутийка, наречена жилище, а тя ни заяви, че трябвало да подпишем едногодишен договор за наем. До сега плащахме месец за месец, докато си търсехме дом. А ти какво направи? Прибрах си чека и заявих, че ще се изнесем още другата седмица. Корди вече се досещаше какво щеше да последва. Реган прехапа устни, погледна я умолително и продължи. Може ли да се нанесем веднага в къщата ти? Разбира се, че може. Нали я купувате? Просто преместете нещата ми в стаята за гости, докато дойдат хамалите да ги изнесат. Сигурна ли си? Абсолютно. Не се чувстваше изхвърлена. Наистина нещата се развиваха по-бързо от очакванията й, но беше щастлива, че новите собственици бяха най-добрите й приятели. Надяваше се, че ако нещата са наред, скоро ще бъде в Бостън.
Поговориха още малко за къщата и предимствата на престижния квартал, после разговорът се насочи отново към жената, която и създаде толкова проблеми. Реган поклати глава с отвращение. Трябва някак да се справим с оная вещица, Симон. И как? Тя те е заплашвала, нали? Смятам, че тя стои зад всичко, което те сполетя. А то не може да се определи по друг начин, освен като опит за убийство. И аз стигнах до същото заключение, съгласи се Коди. Може да е изпаднала в паника, че тайната й ще излезе наяве, затова трябва да я изпревариш в собствената игра. Какво имаш предвид? Разгласи го. Нека всички в Сидни да разберат какво е причинила на баща ти и как ви е изоставила. Найми Билбърт, ако се налага. Коди се разсмя. Билбърт ли? Всичко, което може да свърши работа, настоя Реган. Щом веднъж издадеш тайната й, няма да има за какво да те преследва. Да се надяваме, че тогава най-после ще те остави на мира. Или пък ще побеснее толкова, че ще наеме десетина души да ме убият. И това не е изключено, притеснено въздъхна Реган. Не съм съгласна да й се размине. Нито на онзи тип, който ме блъсна пред колата. Преди приятелката й да отговори, Коди продължи. Ако хвърля цялата вина върху Симон, какво става с него? Няма да допусна и той да се измъкне безнаказано. Трябва да иде в затвора с нея. Искам да ги улича и двамата. И как смяташ да го направиш? Нямам никаква идея. Смятах да поговоря за това с Алек и Джак. Те ще измислят нещо. Реган се усмихна доволно. Хубаво е, че имаш голямо доверие в мъжа ми и колегата му. Разбира се. Но знам какво ще ми отговори Алек. Та какво ще ти отговоря? Попита той, като влезе в апартамента, понесъл огромен кашон. Жена му нареди да остави кутията при дрехите в килера. Ще ги подредя по-късно, рече Коди, после обясни. Знам, че ще ми кажеш, че правя прибързани заключения, без да разполагам с достатъчно информация и би трябвало да огледам пълната картина. Абсолютно си права. Точно това щях да ти кажа. Приближи се до нея и я целуна по челото. Как се чувстваш, миличка? Много добре, усмихна се тя. С Реган обожаваме новата си къща. Тя все още не е наша, напомни жена му. Но скоро ще стане, обеща той. Чух се с Лиам, Коди. Е, съобщи ли ти някакви новини? Проверил е за двамата бодигардове, придружавали Симон. Изчезнали са. Не е успял да ги открие никъде в Сидни. Не са използвали собствените си паспорти и най-вероятно се крият под чужда самоличност там. Или пък са отлетели за щатите през последната седмица. Допускаш ли, че може да са ме последвали в Чикаго? Много вероятно е да са направили точно това. Трябва да заложите капан, предложи Реган. Очакването е страшно изнервящо. Лиам скоро ще събере допълнителна информация, обеща той. Имай търпение. Аз съм достатъчно търпелива, възрази Коди. Алек се засмя. Говорех на жена ми. Тя ги остави да спорят и отиде до спалнята, за да вземе няколко списания, които смяташе да предложи на Уолкър. Когато се върна във всекидневната, приятелите й бяха потънали в обятията си и се целуваха страстно. Годината семейен живот определено не бе охладила ентусиазма им, защото дори не забелязаха, че напускаше апартамента. До асансьора стоеше друг охранител, но със същото подозрително изражение. Кимна му и продължи към стаите на Уолкър. Мъжът се втурна напред, за да й отвори вратата. Уолкър беше сам, седнал на дивана и подпрял гипсирания крак върху кръглата боретка. Беше облечен в чист си фанцук и бяла тениска. Гледаше нещо на лаптопа си. Прекъсвам ли те? Попита тя. Той погледна към нея и се усмихна. Ела да седнеш до мен. Може пък чарът ти да ми донесе късмет, преди Елдън и Спенсър да са се върнали за втория рунд. Коди с задоволство забеляза първите признаци на завръщането на предишния Уолкър, когато толкова харесваше. Той отмести купчи на документи, за да й направи място. Как е ръката ти? Попита, кимайки към връзката, придържаща лакътя и под прав ъгъл към гърдите. Вече е добре. Я кажи истината, Кейн. Тя се усмихна. Уолкър винаги се обръщаше към нея и Софи с фамилиите им. Още ме боли. Не мога да я изпъна и се чувствам толкова безпомощна. А твоят крак? Обажда се от време на време, призна той. Но не искам да вземам повече болко успокояващи. Не ми харесва начинът,
по който се чувствам от тях. На мен също. Бирата помага повече, каза и той с широка усмивка. Искаш ли една? Тя се засмя на предложението му. Не, благодаря. Уолкър се обърна към лаптопа си. Гледам през конференцията на конгресмен Митчел Рей Чембърс. Един от журналистите ми я изпрати на електронната поща. Такъв жалък самохвалко. Ще погледнеш ли? Покажи ми го. Купих един парцел от него и братовчет му. Доста изгодна сделка, между другото, похвали се той. Но Елдън не спира да се кара с мен заради тази история. Коди обикновено не изпитваше неприязен към никого от пръв поглед, ала конгресменът се оказа изключение. Още щом се усмихна на камерата и започна да говори, тя се изпълни с отвращение. Мъжът повтаряше до премала как бе договорил сделката на века с Медисън, след като бе работил върху нея повече от година. Подчерта, че кметицата Грин се опитала да провали продажбата на Рокпойнт и да хвърли вината върху него. Държал избирателите му да са наясно, че не го беше позволил, и сега с вълнение им съобщавал, че най-сетне ще се реализира планът за хотел Хамилтън и курорта. И то благодарение само единствено на него. Веднага след края на пресконференцията Корди попита. Има ли нещо вярно в онова, което каза? Отчасти, отвърна той. Конгресменът ме потърси лично и заедно договорихме сумата за покупката. Стори ми се прекалено изгодна, за да я изпуснем. При това ставаше въпрос едва за половината от цената, която са му предложили Елдън и Спенсър. Замълча за момент и повтори, едва половината. И каква е причината според теб? Защо е приел толкова неизгодни условия? Заради предстоящите избори. Бори се за нов мандат, а кметицата Грин води убедително в предварителните социологически проучвания. Рейтингът ѝ хвърчи до небето, докато неговият е на дъното. Готов е на всичко, за да го преизберат. Ти каза, че братовчет му е съсобственик на земята. И той ли се съгласи с цената? Да. Сигурно Чембърс ще му отстъпи своята част, за да компенсира разликата. Не знам. А какво мисли за това Спенсър? Харесва му непосредствената близост на Рокпойнт до града, затова ми се струва, че иска хотела. Според него районът се обезлюдява, защото няма работа, и един курорт ще промени коренно местната економика. Ала иначе поддържа Елдън, който пък не иска да си има работа с Чембърс. А би трябвало да е доволен. Уолкър се само навиваше, явно готвейки се за предстоящия сблъсък. Корди не искаше да застава помежду им, но не можа да се въздържи и посочи очевидното. Мога да разбера защо братята ти са толкова предпазливи. Ти на тяхна страна ли си? Това е въпрос, който може да ми зададе някой от учениците ми. Не, не вземам ничия страна. Просто отбелязвам, че никога досега не си проявявал какъвто и да било интерес към хотелиерския бизнес. Права ли съм? Аз съм равноправен партньор, който винаги гласува въздържал се. Сръга го шеговито с лакът. Хайде, признай си. Доскоро 5 пари не даваше за семейната компания. Вярно е, съгласи се той и въздъхна примирено. Облегна се на възглавницата, затвори лаптопа и го остави на страна. Реших, че искам да вляза в бизнеса, но те няма да ме допуснат. Не си прав, възрази тя. Знам, че биха се възползвали от помощта ти. Стори се, че той понечи да й възрази, затова побърза да добави, а и всички знаят, че си роден да водиш преговори. Сериозно ли го казваш? О, я стига, Уолкър, ти си чаровникът в семейството. Само че трябва да решиш дали го искаш за постоянно, или само докато се възстановиш достатъчно, за да се впуснеш в поредните си лудори. Приключих с тях окончателно. Време ми е да се пенсионирам. Говореше така, сякаш заставаше зад всяка изречена дума. Беше участвал в нерегламентирани състезания с коли толкова дълго, че не и се вярваше някога да спре, но се надяваше да е искрен. Дълбоко в себе си Уолкър беше добър човек. Просто му трябваше време да спре с щуротиите си, а после да даде възможност и на другите да го забележат. Корди прекара останалата част от деня в разговори с строителните работници в Бостън и когато сестрата дойде да й помогне да си вземе душ и да облече синята копринена нощница, беше готова да се сгуши в леглото пред телевизора и да се унесе. Елдън се върна към 11. Заключи вратата и се прибра в стаята си, без да й каже дума. Може би му е писнало да ме вижда постоянно наоколо, помисли си тя. Дали не бе започнал да гледа на нея като на бреме?
хрумна и да му зададе въпроса направо, но реши, че няма да й каже истината. Той беше джентълмен, макар доста прям и понякога груб. Колкото и да му се искаше, нямаше да я изгони. Какво и ставаше тази вечер? Беше неспокойна, без настроение, и я спохождаха нелепи мисли. Знаеше какво не беше наред, но и отне цели 5 минути да го признае. Желаеше го. Неприятно и беше да се намира толкова близо до него и да бъде постоянно пренебрегвана. Мразеше да се чувства уязвима и през цялото време да й се налага да се защитава. Проблемът беше, че не знаеше как. По телевизията даваха някакъв детективски филм. Не му обръщаше достатъчно внимание, за да се заинтригува от сюжета, и точно търсеше дистанционното, за да изключи телевизора, когато Ейдън влезе в стаята. Косата му беше мокра. Гърдите му бяха голи, беше обул само долнището на стар анцук. Изглеждаше толкова неустоим, че идваше да скочи в прегръдката му. Отметна притеснено кадриците от лицето си, ала осъзна какво прави и спря неуверено. Ако няколко синини бяха в състояние да го отблъснат, проблемът беше негов, а не нейн. Изражението му не издаваше нищо. Тя нямаше и най-малка представа какво мислеше. Нищо чудно, че никога не губеше на покер. «Искаш ли нещо?» Шепнешком попита тя. «Да, искам». Заобиколи дивана и седна до нея. После я повдигна внимателно и я сложи в скута си, като разтвори краката и така, че да се обвият около него. Смръщила лице, тя се подпря на колене и попита. «Какво правиш?» Той бавно повдигна нощницата до кръста й. Ръцете му се плъзнаха по бедрата и на устните му трепна едва доловима усмивка, щом установи, че тя не носеше бельо. Надникна в очите и каза тихо. «Ще те накарам да се почувстваш добре». Притисна я към себе си и обсипа шията из целувки, предизвиквайки тръпки по цялото и тяло. «Не е нужно да правиш нищо, Кордалия». «Ейдън». Устните му покриха нейните и всичко, което искаше да му каже, мигом се изпари от съзнанието й. Достатъчно беше само една целувка, за да я накара да закопне по него. Без да се отдръпне, той продължи да подклажда огъня в нея. Когато най-после се съединиха, беше нежен и настойчив. Оргазмът я заля, тя извика и го притисна силно в себе си. Той не можа да се овладее и свърши, шепнейки името й, докато тя крещеше неговото. Отнесе я в леглото и остана да спи при нея, но отново не каза дума за любов или някакви чувства. Тя не бе и очаквала, но онова, което и се стори най-странното, беше, че нямаше нужда от тях. 23 глава. Откъм апартамента на Уолкър гърмяха фойерверки, при това съвсем не празнични. Корди се озова в центъра на грандиозен скандал. И тримата братя бяха там. Ейдън мълчеше, облегнат на бюфета с скръстени ръце, и наблюдаваше Спенсър, който крачеше гневно и крещеше на Уолкър. Най-малкият сякаш изобщо не забелязваше врявата. Тя се обърна с намерението да се изниже незабелязано, но Ейдън не улови за китката. «Обясних ви, че му дадох дума, а един Медисън никога не я престъпва, спокойно се защити Уолкър». «Не е ли така, Ейдън?» «Ти нямаш правомощията да сключваш сделки», роптаеше Спенсър. «Корди, ела да седнеш до мен», помоли я Уолкър. Ейдън пусна ръката й, но тя имаше само едно желание, да си тръгне. «Не, аз мисля да». «Иди да седнеш», подкани я Спенсър. «Няма да вилнея повече. Обещавам». Изпази обещанието си в продължение на цяла една минута. «Какво си въобразяваш, за Бога? Никога не си проявявал и капка интерес към работата ни, а изведнъж тръгваш да купуваш земя за хотел? По дяволите, да не си се побъркал?» Тя забеляза, че Уолкър присви и умруци, затова ги покри с длани и ги потупа успокояващо. «А ти какво мислиш, Корди?» Попита я той. «Струва ми се, че водите прекалено оживен спор». «Оживен спор?» Засмя се Ейдън. «Така ли наричаш това бойно поле? Май трябва да ви оставя насаме». Надигна се да си тръгне, но Уолкър я дръпна назад. «Искам да ни кажеш мнението си», настоя той. «И обясни с по-мек тон, Ейдън и Спенсър няма да отстъпят, аз също. Може пък ти да успееш да ги накараш да разберат каква изгодна сделка съм сключил». «Не, аз наистина трябва да си вървя». Но Уолкър не я пускаше. Накрая тя се примири и се настани покорно до него. Ако му беше нужен съюзник, щеше да направи каквото можеше. Огледа всеки един от братята. «Може ли да задам няколко въпроса?» «Давай», насърчи я Спенсър. «Договорът подписан ли е?»
Още не, отговори Уолкър. Конгресмен Чембърс каза, че напоследък е прекалено зает с кампанията, но насрочихме дата през първата седмица след първичните избори. Уговорихме условията по телефона. Той ще отрече изобщо да е провеждан такъв разговор, обади се навъсено Спенсър. Повярвай ми, проклетото копеле ще се отметне от думите си. Няма да продаде такъв апетитен парцел, все едно сменя кон за кокошка. Елдън кимна. Конгресменът е. Млъкна, преди да бе изрекал думата, която се въртеше в ума му, после продължи. Той е корумпиран и непочтен човек. Не искам да си имам работа с него. Няма как да му се има доверие. Не е необходимо дори да се срещате с него, посочи Уолкър. Веднага щом подпише документите, ще изчезне от сцената. Няма да има нищо общо нито с хотела, нито с курорта. Договорът готов ли е за подпис? Осведоми се Корди. До някъде. Той е първоначалният, предложен от Спенсър, в който е коригирана само цената. Конгресмен Чембърс ме увери, че е прочел внимателно всяка дума и е съгласен с променените условия. Братовчет му също се е запознал с книжата и бил готов да ги подпише. Спенсър се отпусна на един стол срещу него. Подпря ръце върху коленете си, наведе се напред и попита. И как се случи това? Как изобщо се забърка в тази история? Вече ви обясних. Чембърс се свърза с мен. Каза, че искал да сключи сделката, но вие сте затръшнали вратата под носа му за всякакви бъдещи преговори. Показа ми договора, който сте му занесли, но той отказал да подпише. След като се отметна от думите си, напомни Спенсър. Точно така, отметнал се е, но после размислил и осъзнал, че продажбата на парцела ще доведе до икономически подем за района. Попитаме колко бих дал. Назовах му сумата и се съгласи. Получаваме Рокпойнт на половината от първоначалната цена. Това е дяволски изгодна сделка. Елдън се опитваше да сдържи гнева си. Чембърс няма да подпише, заяви той. Това е просто хитро обмислен ход, за да изпревари кметицата Грин на първичните избори. Фолсборо е еднопартиен град и който и да ги спечели, ще победи и на основните през ноември. Спенсър кимна. Грин водеше убедително, докато конгресмен Чембърс не даде пресконференция, на която хвърли новината, че ни е продал Рокпойнт. Обзалагам се, че до изборите ще свика поне още една, за да напомни на избирателите, че е спасил района, като е докарал хотелска верига Хамилтън в града. Ще подпише, настоя Уолкър. Не, няма, възрази Елдън, изгубил търпение към упоритостта на брат си. Никога няма да продаде земята на такава символична сума. Той е алчен и манипулативен. Не може да се вярва на нито една негова дума. Самият факт, че е отложил оформянето на документите за след изборите, трябваше да събуди у теб някакво съмнение. Ще изчака да спечели, после ще се откаже от сделката. Все още си мисли, че може да измъкне повече пари за Рокпойнт. На пресата ще каже, че ние сме се оттеглили, или ще излезе с друга убедителна история. Уолкър не се предаваше. И каза упорито. Вие всички си мислите, че ме е използвал. Точно така, отсече Спенсър и спорът продължи да се разгаря, докато той отново се разкрещя, а лицето на Елдън придоби предишното си каменно изражение. След десетина минути безполезни словесни престрелки, Корди вдигна ръка. Братята млъкнаха. Не сме в класната ти стая, Корделия. Имаш ли да кажеш нещо? Попита Елдън. Според мен в тази пиеса има две основни действащи лица. Първото е въпросният политик. Обърна се към Уолкър и продължи. Намирам идеята ти да купиш Рокпойнт на половин цена за брилянтна. Сега единственото, което трябва да направиш, е да изчакаш Елдън да принуди конгресмена и братовчет му да подпишат договора. И как ще стане това, моля? Поиска да узнае Спенсър. Просто ще го изненада. Така ли? Повдигна вежди Елдън. Тънка усмивка смекчи изражението му. Тя кимна бавно. Знаеш какво да правиш. Излишно беше да обяснява точно на него. Мислите му бяха почти толкова коварни, колкото и нейните. Изправи се и се приготви да си тръгне. Трябва да вървя. Софи ще пристигне всеки момент, а войната тук може да продължи до сутринта. Почакай, спря я Уолкър. Спомена за две действащи лица. Да, точно така. Второто си ти. На Спенсър и Елдън им е трудно да приемат, че си решил да се включиш в семейния бизнес и да станеш част от отбора. Предлагам тримата да седнете и да се разберете по въпроса.
Уолкър бавно кимна в знак на съгласие, а Корди се отправи към вратата. Веднага се връщам, каза Ейдън на братята си и се втурна след нея. Щом се озоваха в коридора, той я погледна усмихнато. Ти си много проницателна, доктор Кейн. Благодаря, мистър Медисън, отвърна тя, доста очудена от похвалата. Ейдън не раздаваше лесно комплименти. Охранителят пред асансьора отново беше друг. Не носеше бач с името си, но Ейдън го познаваше. Как е брат ти, Джош? Попита той. Много добре, отвърна младият мъж. Смята през есента да се върне на терена. Сигурен е, че до тогава ще успее да сформира отбор. Радвам се да го чуя. Как може да помни толкова много подробности? Мислеше си с удивление Корди. Той имаше стотици служители. Невъзможно беше да познава лично всеки един от тях, но тя подозираше, че беше точно така. След като я представи на Джош, Ейдън я улови за ръката и я поведе към апартамента. Погледна назад към охранителя и подхвърли. Знаеш правилото? Да, сър. Знам го. Корди спря по средата на коридора и попита настойчиво. Какво правило? Ейдън се опитваше да я издърпа към стаята, но тя не помръдваше. Джош не забеляза малката схватка и отговори. Не можете да напускате етажа, освен ако не сте с мистър Медисън. Тя впери очи в Ейдън, който най-после успя да я завлече в апартамента. Не мога да напускам етажа, освен ако не съм с теб, така ли? Повтори шокирано тя. Чу го какво каза. Мъжът взе някаква папка от масата и тръгна обратно към стаите на Уолкър. Корди го последва до вратата. Най-сетне трябва да ми обясниш. Какво по-точно? Защо с всички се държиш внимателно и любезно, а към мен си толкова груб? Ала реакцията му никак не й хареса. Той се разсмя. Подлудяваш ме, Ейдън. Не изчака да чуе как щеше да изкоментира думите й, защото сигурно щеше да я вбеси. Той беше арогантен, деспотичен и всезнаещ. А тя беше все така безнадеждно влюбена в него. Корди прекара останалата част от деня с Софи Реган. Приятелките й се бяха освободили по-рано от работа, за да я посетят. Знаеше, че се притесняват за нея и правеше всичко възможно, за да ги успокои. Не спираше да ги убеждава, че се възстановява и се чувства в безопасност. Както и да повтаря, че Алек и Джак съвсем скоро щяха да измислят брилянтен план за залавянето на мъжа, който опита да я убие. Реган бе подготвила изненада за нея и Софи. Тъй като Корди не можеше да слезе до спа центъра на хотела, бе решила да го докара в апартамента й. Връчи една голяма брошура и каза да си избере каквото пожелае. Корди нямаше представа какво представляват половината от изброените услуги, затова Реган направи избора вместо нея. Докато на тях двете им правеха масаж на лицата, косата на Корди беше измита с шампуан, изсушена и оформена. Тялото й беше намазано с восък на всички достъпни места. Последва епилация, завършваща с втриване в кожата на божествено ухаещ лосион. И накрая й направиха маникюр и педикюр с чудесната колекция лакове на Муларет. Докато се отдаваше на удоволствието от процедурите, Корди не можа да се въздържи да не се пошегува. Сравни се с автомобил, качен на стенд, за да бъде смазан с грес. Когато изрече мисълта си на глас, Реган полюбопитства каква кола точно има предвид, което отведе разговора в друга посока. В очакване лакът върху ногтите им да изсъхне, Софи поиска да чуе отново подробностите около смъртната опасност, в която се бе озовала приятелката й. Не ме карай да го преживявам за пореден път, помоли я Корди. И за твое сведение, не беше смъртна опасност. Но ще изглежда точно така, когато излезе във вестника ми. Нали пишеш за кулинарните страници, изгледа я с недоверие Реган. Което впрочем продължава да ми се струва абсурдно. Така точно смяташ да вкараш темата за смъртната опасност между гозбите? Много лесно, отвърна Софи. Ще започна примерно така. Когато ядете това шоколадово суфле, ще изпитате усещането, че сте умрели и сте попаднали в рая. И като заговорихме за смъртта, моята приятелка Корди. Интересно, откъде намираш нови рецепти? Попита замислено Корди. Всички знаем, че не умееш да готвиш. Не е вярно. Ставам все по-добра. Но си имам тайно оръжие. Мъжът ти, досети се Реган. Да, кимна Софи. Той обожава да готви и наистина много го бива. Корди се чувстваше толкова спокойна, че се облегна на меката възглавница с протегнати напред крака и задряма, докато приятелките й продължаваха да разговарят.
Събуди се едва когато Софи леко я побутна. А ти какво мислиш? За кое? Стреснато се изправи тя. Смяташ ли, че братята на Реган някога ще се оженят? Коди се поколеба, преди да отговори. Спенсър да. От тримата той е най-чувствителен. Уолкър. Може би и той. Ала в момента е уязвим и подозирам, че ще му е трудно да се довери на някого извън семейството. Елдън. Тя повдигна рамене. За него не знам. Напротив, знаеше. Той беше прекалено ден, за да се установи на едно място. А според мен точно Елдън никога няма да се ожени, заключи Софи. Но пък, от друга страна, не предполагах, че аз някога ще се омъжа. А вижте какво се случи. Реган се усмихна. Случи се, Джак. Софи духна на ногтите си и докосна леко един, за да провери дали лакът беше изсъхнал. Впрочем, Коди, как се разбираш с Елдън? Попита тя. Не е ли малко странно усещането да живееш под един покрив с него? Погледни колко е голям апартаментът, разпери ръце Коди. Има достатъчно място и за двамата. Освен това той се прибира рядко, а когато е тук, почти не го виждам, продължи тя, знаейки много добре, че не казва истината. В момента лъжеше приятелките си и колкото повече я разпитваха за него, толкова повече измислици щеше да им наговори. С твърдото намерение да сложи край на темата, тя скочи и тръгна към телефона, да се обадим на рум сервиса. Умирам от глад. Чудесна идея, съгласи се и Реган. Внезапно изпаднах в настроение за шоколадово суфле. 24 глава. Коди реши, че трябваше да се откаже от секса. И по-точно, от секса с Елдън. Не че уточнението имаше някакво значение. Преди него не бе правила любов толкова дълго, че бе започнала да се опасява да не би нещо да не е наред. Докарала се беше до там, че да се пита дали не се е превърнала в нещо като женски евнух. А сега се налагаше да устои на най-сексапилния мъж на света. Колко трудно би могло да бъде. За великите пости миналата година отказа захарта и кофеина и изтърпя всички 40 дни без измама. Естествено, първата седмица беше кошмарна. Натисна я ужасно главоболие и така и личеше, че момчетата в училище бързо се връщаха обратно, щом я видеха да се задава по коридора. Ала в крайна сметка го преживя. Но това не беше същото. Вече беше безполезно да повтаря старата мантра, че всичко е останало в миналото. Възможно ли беше да преодолее увлечението си, щом живееше с него? Разбира се, просто трябваше да стои на страна. Да се прибере в спалнята си и да затръшне вратата. О, кого заблуждаваше? Дори мисълта за докосването на ръцете му я оставяше без дъх. Еротичните думи, които шепнеше в ухото й, още повече я възбуждаха и изгорещяваха спомените й. Да, нещата се бяха объркали и тя не знаеше какво да прави. Той не й бе обещавал нищо, а тя нямаше никакви очаквания за съвместно бъдеще. За него това беше само необвързващ секс, а най-лошото беше, че и тя нямаше нищо против. Наближаваше полунощ, когато се отказа от опитите си да заспи. Беше се мятала и въртяла толкова дълго, та имаше усещането, че лежи върху буре с барут. Вероятно беше заради кофеина, който беше погълнала през деня. Това беше причината да не можеше да заспи. И, естествено, по никакъв начин не бе свързано с факта, че Елдън още не се бе прибрал у дома. У дома ли? Нима беше започнала да нарича жилището му свой дом? Отиде във всекидневната и включи телевизора. Измисли съвсем прост план. Щеше да превключва каналите, докато попадне на нещо досадно, като голф или риболов, и постепенно ще се унесе. Ала кой да допусне, че съветите за правилното чистене на сома можеха да се окажат интересни? Следващата програма обаче щеше да свърши работа. На Риба с Лари беше точно онова, което и трябваше. Всички в шоуто шептяха, за да не плашат животинките. Беше ужасно скучно. Постепенно се унесе, но се събуди посред нощ. Намираше се в силната прегръдка на Елдън в неговото легло. Той ухаеше чудесно, тялото му беше стегнато и топло. И тя отново го пожела. Беше достатъчно само да го целуне по врата отстрани, точно под ухото, и да прошепне името му. Той свърши останалото. Беше изключително нежен, пазеше гипсираната й ръка и все пак мощно я тласкаше към ръба на пропастта, издъркваше я обратно, докато тя се извиваше в ръцете му и молеше за още. Този път му беше трудно да се контролира и свърши едновременно с нея. Коди спа дълбоко в прегръдките му цялата нощ, а когато се събуди, Елдън вече беше напуснал апартамента.
Вероятно е слязал в офиса си, предположи тя. Отиде в спалнята, наметна халата и тръгна към банята да измие зъбите си. Минута по-късно на вратата почука сестра Пати и тя беше благодарна, че не я бе сварила в неговата стая. Мистер Медисън ще дойде да ви вземе в 12:30, съобщи Пати. Каза да ви предам, че заедно с двамата агенти на ФБР ще ви заведат на преглед. Джак и Алекс са наши добри приятели. Вече си ги виждала. Да, и съм сигурна, че ще се погрижат добре за вас. Поне днес със сигурност никой няма да ви блъсне в натовареното движение. Ала не мисля, че имате нужда от тях, особено когато сте с мистер Медисън. Знам, че не носи оръжие, но ще се справи с всеки, който се опита да ви нарани. Занимава се с спорт, както знаете. Кимна с глава и добави поверително, той е много силен физически. Коди знаеше това много по-добре от нея. Беше галила и целувала всеки сантиметър от невероятното му тяло. Беше прокарвала ногти по гърдите и раменете му, а после надолу, по ръцете. Познаваше топлината на здравите, стегнати мускули, загорялата му кожа. Тези мисли ускориха пулса й. Осъзна, че бе задържала дъха си и бавно въздъхна. Пати се взираше в нея с озадачено изражение. За какво се замислихте? От очите ви струи странен, мек блясък. Коди нямаше намерение да й каже истината. Мислех си, че по принцип мога и сама да се грижа за себе си. Елдън научи Реган, Софи и мен на някои хватки. Пати й помогна да сложи найлоновия ръкав, за да предпази превръзката, докато си вземаше душ, после подреди сапуна, шампуана и кърпите така, че да й бъде удобно да ги стигне, като през цялото време не преставаше да приказва. Час по-късно Коди беше готова за предстоящия ден. Беше облечена в семпла бяла блуза, полав синьо и бяло и ниски обувки. Сестрата среса косата й, преди да отиде да се погрижи за Уолкър. До тръгването за прегледа имаше много време, затова отвори лаптопа си на масата. Докато дояждаше купа кисело мляко с плодове и мюсли, прегледа електронната си поща. Имаше няколко писма от бивши нейни ученици, на които веднага отговори. Макар че вече не им беше учителка, държеше да продължи приятелството си с тях. Елдън се появи 10 минути по-рано. Огледа я преценяващо и попита. Готова ли си? Тя затвори лаптопа, взе чантата си и тръгна към вратата. А къде са Алек и Джак? Чакат ни в фоайето. Обърна я към себе си, намести връзката, придържаща ръката й, и нареди кратко, стой близо до мен. Вече беше хванал дръжката, но стоеше неподвижно и чакаше, за да му отговори. Да, добре, съгласи се тя. Преди да успее да отгатне намеренията му, той се наведе и я целуна. Беше дълга, гореща целувка, и когато най-после се отдръпна, тя се облегна на гърдите му. Да тръгваме, каза Елдън с глух глас. Очевидно той реагираше съвсем различно от нея. Изправи се, мина покрай него и се отправи към асансьора в ъгъла на площадката. Охранителят задържа вратите отворени. Когато слязоха в фоайето, видя Алек и Джак да ги чакат до високата, въртяща се врата на хотела. Коди се притисна към Елдън, опитвайки се да разгледа лицата на гостите. Възможно ли беше някой да я наблюдава в момента? Освен ако не носеше табела, нямаше как да прецени дали сред тълпата се спотайва наемен убиец. Джак се настани зад вулана, а Елдън и Коди седнаха на задната седалка. Той я докосна по ръцете и попита. Притеснена ли си? Защо? Да не би да смяташ, че докторът ще ми бие инжекция? Бяха му нужни няколко секунди, за да разбере, че се е пошегувала. Не е смешно, Корделия. Имах предвид дали си притеснена, че излизаш навън. Това е сериозно. Започваше да се ядосва и тя усети обзелото го напрежение. Не съм напрегната, защото съм сред добри приятели. Ти сам каза, че няма да допуснеш да ми се случи нищо лошо, и аз ти вярвам. Е, добре, усмихна се той. Алек се обърна към тях и забеляза, че бе уловил ръцете й, но, естествено, не направи никакъв коментар. Вместо това каза. Коди, снощи говорих с Лиам и той настоява да си направиш ДНК тест, колкото може по-скоро. Обясни ли ти защо? Попита Елдън. Да не би да има някакъв план. Работи по него. Единствената причина да го поиска е, за да докаже, че имам кръвна връзка с онази вещица. Иначе за какво му е? Ала аз нямам нужда от доказателства, възрази тя. Но все пак ще го направиш, нали? Не мисля, че трябва. Става лесно и бързо, обади се Джак.
Всичко ще свърши, преди да си усетила, допълни приятелят му. С други думи, нямам избор, така ли? Така е, моето момиче, засмя се Алек. Корди се загледа през прозореца. Беше прекрасен слънчев ден, при това адски горещ, точно както и харесваше. Искаше и се да се облегне и спокойно да наблюдава бързо променящите се гледки на улицата, но не можеше. В съзнанието й се въртяха прекалено много мисли, които трябваше да подреди. Щеше да си прави ДНК тест. Но за какво му беше на Лиън? Каква беше връзката с мъжа, който се беше опитал да я убие? Обикаляше ли все още наоколо в очакване на друга възможност? Усети хладни тръпки по кожата си и се облегна на Ейдън. Достатъчно и беше да почувства силата и самоувереността му, за да се успокои. Обикновено той приемаше разговор след разговор и можеше да прекара цяло денонощие с телефона си, но този ден явно беше отклонил всички обаждания към телефонния секретар. Съобщенията се трупаха непрекъснато, но не им обръщаше внимание. Внезапно и хрумна, че от самото начало се бе досетила, че щеше да я придружи на прегледа. Е, добре де, но защо? Той трябваше да знае, че е в безопасност Джак и Алек, и въпреки това бе отменил ангажиментите си. Беше толкова мила постъпка. Настроението й се разведри и внезапно изпита желание да го целуне. За съжаление усещането не продължи дълго. Ейдън развали всичко с естествената си прямота. Скоро всичко това ще свърши и всеки от нас ще може да заживее собствения си живот. Ако бяха сами, щеше да му каже, че може да поеме по своя път още в същата минута. Тя не беше нито негова отговорност, нито задължение. Но Корди знаеше, че Алек и Джак слушат разговора им. И избра по-деликатен отговор. Отдръпна се от него и отново се загледа през прозореца. Влязоха в кабинета на специалиста и излязоха оттам за рекордно кратко време. Чакалнята беше претъпкана с пациенти, но щом рецепционистката видя значките на двамата, бързо ги въведе при лекаря. Корди се чувстваше нелепо на масата за прегледи, обградена от трима едри мъже. Тук съм в безопасност, обърна се към тях тя. Защо не ме почакате отвън? Няма да стоя там. Може да пипна нещо, заяви Джак. Алек кимна в знак на съгласие. Корди се засмя. Счупените кости не са заразни. Алек не изглеждаше убеден, но отстъпи. Ще чакаме точно до вратата. Джак го последва, но от позата на Ейдън ставаше ясно, че нямаше намерение да ходи никъде. Стоеше с гръб към стената, скръстил ръце пред гърдите си. Остана при нея през цялото време, докато докторът, който не страдаше от излишна скромност, оглеждаше с възхищение свършената от него работа и не преставаше да я хвали. Изпрати я на рентген, остана доволен от снимката, ала я уведоми, че ще остане в гипс поне още 4 седмици. Последвалият ДНК тест мина бързо и леко, както и бяха обещали. След броени минути пътуваха обратно към хотела. Джак сви към кръглата алея, спря точно пред стълбището и направи знак на охранителя, който чакаше пред входа. Алек се измъкна от колата и отвори вратата от страната на Корди. «Ще идем да проверим охраната, преди да слезете», заяви той. Щеше да каже още нещо, но телефонът му иззвъня. «Извинявайте, трябва да вдигна». Ейдън не можеше да допусне Корда или я да остане толкова дълго на улицата. Улови я за ръката и я повлече след себе си. Щом се озоваха зад вратите на хотела, махна на началника на охраната и двама мъже бързо прекосиха фоайето, за да застанат от двете й страни. Корди оценяваше загрижеността им, но започваше да се чувства като звезда, преследвана от скрити в тълпата папараци. Гостите отстъпваха в страни, докато минаваше покрай тях, заобиколена от свитата си. Правеше всичко възможно да не привлича вниманието към себе си, но беше трудно. Въпреки че вървяха бързо, успя да забележи Пати недалеч от бюрото на нощния пазач да разговаря с някакъв мъж, носещ огромна ваза с лилии. И се запита коя ли от обожателките на Уолкър му изпращаше такава впечатляваща изненада с пожелание за по-бързо възстановяване. Цветята бяха аранжирани изящно в толкова голям букет, че доставчикът трябваше да го държи с две ръце. Не можеше да забележи лицето му, но виждаше ясно това на сестрата. То беше пламнало. Дали не флиртуваше? Така изглеждаше. Пати беше толкова погълната от старанието си да задържи вниманието на мъжа, че изобщо не я видя, дори когато й помаха с ръка. Корди се качи в частния асансьор и докато вратата му се затваряше, чу боботещия смях на мъжа и се усмихна. Значи и той флиртуваше. Ох, силата на любовта!
Всички мъже и жени ли мечтаеха да се влюбят? Зачуди се тя. Да разтворят сърцата си и да станат уязвими. Това, естествено, ги правеше или смели, или наивни до глупост, а за сега тя смяташе, че принадлежи към втората категория. Любовта към Елдън се бе оказала едновременно божествена и дяволски болезнена. И беше дошла в повече. Щом стигнаха до най-горния етаж, тя се обърна към него. Благодаря ти, че отдели време да дойдеш с мен днес. Знам колко си зает. В момента ти си моята работа, отвърна той. Охранителят им отвори вратата на апартамента, но Елдън не я последва, обяснявайки, че трябва да отиде до кабинета си. Утре се налага да замина извън града, рече той, преди да се разделят, но не мога да те оставя сама, Корделия. Тази вечер ще изготвим график. Вратата се затвори, преди да успее да му възрази. Наистина ли си мислеше, че все още има нужда от бавачка? Започваше да става смешен. В хотела беше в пълна безопасност, нямаше по-защитено място от това. Време беше за още един разговор, реши тя. И този път наистина щеше да го накара да я изслуша. Захвърли чантата си на дивана, но после премисли и я занесе в спалнята. Не искаше Елдън да се раздразни, когато я видеше. Преди да я остави на страничната масичка, извади мобилния си телефон и прегледа съобщенията. Получени бяха само 5. Седна на ръба на леглото да ги изчете. 4 от тях бяха от строителите в Бостън. 5-то беше от Софи, която се интересуваше как беше минал прегледът, затова набра номера й, за да докладва. 10 минути по-късно все още разговаряха. Приятелката й разказваше възторжено за последния риболов, на който съвсем наскоро бяха ходили с Жак. Мога да те науча как се чисти сом, предложи Коди. Софи беше изумена. Какво? Ти пък откъде се научи? Ами, миналата нощ не можах да заспя. О, няма значение. След като приключи разговора, отново прегледа съобщенията и откри едно от Алек, изпратено преди няколко минути. Пишеше, че едва след като напуснал хотела, се сетил, че забравил да я попита дали е в настроение да вечеря с него и Реган тази вечер. Реши да му се обади веднага. Срещата с приятелите и щеше да я ободри. Той отговори още след първия сигнал. Здрасти, каза тя, докато излизаше от спалнята и се насочи към масата във всекидневната. Вечеря звучи страхотно. Доведете Джак и Софи. Гледаше надолу, но с периферното си зрение улови нещо, което привлече вниманието й. Вдигна рязко глава и видя цветята. После и него. Мигновено разпозна гневната решителност в очите му, намръщеното изражение, мустаците в стил фуманчи. И направи единственото, което можеше. Нададе смразяващ вик. Той изпусна цветята, при което вазата се пръсна на хиляди парчета. Скочи към нея, докато вратата на апартамента хлопна зад гърба му. Тя продължаваше да пищи. Знаеше, че трябва да се добере до коридора, за да повика помощ. Ако се скриеше в спалнята, щеше да се окаже в капан. Заобиколи масата и се втурна навън, но той я хвана, преди да бе успяла да стигне до изхода, и стисна шията и с пръсти, лишавайки я от въздух. Джак включваше на скорост, когато двамата с Алек чуха вика и в телефона. Той освободи скоростния лост, изскочи от колата и за рекордно време изкачи стълбите. Алек вече тичаше пред него. Елдън също я беше чул. Излизаше от асансьора, когато пронизителният и писък го удари като мълния. И се втурна обратно нагоре. Корди нямаше да се даде без борба. Сви здравата си ръка в юмрук и го стовари с всичка сила в адамовата ябълка на мъжа. Ударът го забави, но не задълго. Той се задави, пусна я за секунда, после я сграбчи отново. Осъзнавайки, че силата й не можеше да се сравни с неговата, тя се отпусна към пода и опита да се претърколи, но мъжът я стискаше здраво и успя да я задържи. Времето се забави в съзнанието и всеки момент щеше да потъне в мрак, когато някой рязко го издърпа от нея. Борейки се за всяка глътка въздух, Корди се закашля и опита да се изправи. Светът около нея се въртеше. И единственото, което можа да види, беше Елдън. Внезапно я обзе ужас, че и той можеше да пострада. Когато най-после погледът ѝ се избистри, осъзна, че Елдън удряше ожесточено нападателя ѝ. Мили Боже, щеше да го убие. Времето се разми в съзнанието ѝ. Сякаш от нищото се появи Алек, а веднага след него нахлу и Джак. Тя забеляза как Алек се опитва да издърпа Елдън от повеление на земята мъж, докато Джак я вдигаше и я отнасяше на дивана. Дай да те огледам, каза той. Ранена ли си?
Не, отвърна тя и пак се закашля. Гласът ти беше дрезгъв, едва си поемаше дъх. Добре съм. В момента, в който я остави на дивана, тя отново опита да се изправи, но изгуби равновесие. Краката й сякаш бяха от гума. Сграбчи Джак за рамото и примижа за момент, опитвайки да се успокои. Не можеше да откъсне поглед от Елдън. Блясъкът в очите му беше смразяващ. Ако не беше Алек, помисли си тя, сигурно щеше да пребие мъжа до смърт. Това не беше раздразнението, което добре познаваше, нито пък гняв. Беше дива ярост. Докато Алек му слагаше белезниците, мъжът каза нещо на Елдън, което очевидно го засегна. Той се хвърли към него, но Алек му препречи пътя. «Давай, наречи я още веднъж кучка и чакай да видиш какво ще стане», каза подигравателно Елдън с измамно спокоен глас. Когато отново се опита да избута Алек от пътя си, Джак застана пред него, изпитан трик, просто за всеки случай. И започна да потупва леко мъжа, докато Алек му четеше правата. «Как се казваш?» попита Джак. Онзи повдигна рамене и не отговори. Той е един от двамата, които бяха с Симон, обади се Корди. «Името му е Арнолд Дженкинс», рече Алек. «Откъде знаеш?» започна тя. «От Лиам», кратко отговори той. Корди беше прекалено замаяна, за да осмисли думите му. Всичко се развиваше с шеметна бързина. «Приятелят ти Чарлз Кендрикс теб ли е?» заинтересува се Алек. Отговорът на Дженкинс не беше за предвъзпитани хора. Очевидно и на Алек му бе писнало от ругатните му, защото го блъсна грубо към стената и нареди. «Затваряй си устата, копеле!» Джак претърси арестувания, но не откри никакви лични документи, а само електронна хотелска карта. От единия от мотушите му измъкна нож, от който Корди я побиха тръпки. В другия беше пъхнат малък пистолет. Веднага щом Джак предаде оръжията на Алек да ги огледа, Дженкинс настоя за адвокат. «На кого искаш да се обадим първо?» попита Джак. «На адвоката или на Симон?» Дженкинс вторачи в него празни очи за няколко секунди, после се ухили арогантно. Действията му не останаха незабелязани от двамата агенти, които си размениха многозначителни погледи, сякаш се питаха, това пък какво беше? Елдън отиде при Корди и я прегърна силно. Тя усети, че целият трепереше, докато леко я положи да седне на дивана. «Нарани ли те?» попита той. «Трябва да извикаме лекар да те прегледа». «Добре съм», настоя тя. «Само малко се задавих». «Малко». Та този тип можеше да те удуши. Беше толкова разгневен, че едва изричаше думите. Джак приближи до дивана и клекна да огледа шията й. «Няма страшно», отбеляза той. «Ти по-добре си го удрала». «Ударих го в Адамовата ябълка», обясни тя. «Добро момиче». Алек беше стоварил Дженкинс на един стол до вратата и говореше по телефона. «Щом приключи», каза. «Джак, идват след десетина минути». После поясни за останалите. «Обадих се на двама агенти, които ще минат да го отведат. Ще ги инструктираме да го затворят в изолатора, докато го разпитаме и му позволим да се свърже с адвокат». «А това законно ли е?» попита шепнешком Корди, защото не искаше Дженкинс да я чуе. «Рутинната процедура отнема време», отвърна той, «а ние с Алек не обичаме, когато нападнат наш човек». Думите му я трогнаха и тя неочаквано се разчувства. Избърса бликналите от очите си сълзи и каза. «Накарайте го да се поизпоти». Джак се засмя. «Това няма да му се размине». Потупа ръката и отиде при Алек. «Виж, ти се оправяй тук. Аз смятам да ида с момчетата и Дженкинс, за да се уверя, че ще го вкарат точно там, където искам. Но когато го разпитват, държа да присъствам», обади се Елдън. Алек поклати глава. «Съжалявам, няма да стане». Започнаха да спорят, докато Джак излезе с Дженкинс. До вратата спря и се обърна към Елдън. «Ти по-добре разбери как е успял да влезе тук». «Ще се заема с това веднага», увери го той. «Алек, ти ще останеш, нали?» «За малко. После двамата Джак ще идем в хотелската стая на Дженкинс. Но и полицията вече идва насам». «Изчакай, докато се върна», помоли го Елдън. «Уолкър и сестрата сигурно също са чули виковете на Кордалия. Трябва да ги успокоя, че е добре». Гласът му отново стана твърд, освен това искам да открия охранителя. Спря до вратата и се усмихна на Корди, писъкът ти беше направо божествен. След като вратата хлопна зад гърба му, тя се обърна към Алек. Това комплимент ли беше? Така ми се струва.
Ще ме извиниш ли за момент? Без да изчака разрешение, тя изтича в банята да наплиска лицето си с студена вода. Когато се погледна в огледалото, остана приятно изненадана. Кожата на шията й беше зачервена, но не очакваше да останат сериозни синини. Връзката, придържаща ръката й, беше скъсана. Нямаше представа как беше станало. Сигурно Дженкинс я бе дръпнал, докато се опитваше да я задържи. Споменът беше още твърде пресен и тя отново потрепери. Облегна гръб на стената и няколко пъти си пое дълбоко дъх. Напомни си, че беше достойна дъщеря на баща си и нямаше да губи време в сълзи и истерия. Трябваше да се вземе в ръце. Можеше да се поддаде на слабостта си до вечера, когато щеше да остане сама. Отне и няколко минути да се приведе в приличен вид. Хвърли връзката в кошчето, смени блузата, среса се и дори си сложи малко гланд за устни. За момента това беше най-доброто, което можеше да направи. Седна на леглото си за малко, докато пулсът ти се успокои. Щом се почувства по-добре, извади бележник и химикалка от чекмеджето на нощното шкафче и се върна във всекидневната. Елдън отново беше там и разговаряше с Алек до бара. Тя отиде до масата, дръпна един стол и седна. Коди, искаш ли едно питие? Ще те отпусне, предложи Елдън. Диетична кола, ако обичаш. Гласът ти все още беше дрезгав, а гърлото я наболяваше от стегнатите пръсти на мъжа. Сигурна ли си, че не искаш нещо по-силно? Обади се Алек. Елдън сложи лед в една чаша и наля напитката. Остави я на масата и седна на стола до нея, докато Алек се настаняваше срещу тях. Коди се държеше така, сякаш не се бе случило нищо необичайно, и той беше впечатлен от способността й да се владее. Но Елдън изглеждаше притеснен. Знаеше, че тя има нужда да излее емоциите си, а не да ги потиска в себе си. За какво ти е този бележник? Попита я той. Мислех да си водя някои записки и да запиша телефонния номер на Лиан. Искам да му се обадя. Взе химикалката и погледна Алек. Ще ми го кажеш ли? Той го беше запомнил наизуст и го продиктува. Едва когато започна да пише цифрите, осъзна колко щеше да й е трудно. Беше левичарка, а за съжаление лявата й ръка беше в гипс. Не можеше да си служи добре с другата, но опита да изпише името на Лиам и се отказа още след третата буква. Написаното приличаше на драсканица на дете от детската градина. Подаде бележника и химикалката на Алек, но той предложи. Дай ми мобилния си телефон. Ще вкарам номера в указателя. Но къде е той? Говорех, когато. Тя млъкна, пое си дълбоко дъх и помоли Елдън да й позвани от неговия. Откриха го под един стол. След като въведе номера, Алек и го върна. Интересно ми е за какво искаш да говориш с него, започна той, но ще ми обясниш по-късно. Сега искам да чуя какво точно се случи. Ти ли пусна Дженкинс вътре? Сама ли му отвори вратата? Не. Той влизаше в апартамента точно когато аз излизах от спалнята. Видях цветята. А после и него. Коди се намръщи и огледа стаята. Какво стана с тях? Алек посочи наоколо. Цветята бяха разпръснати из целия мраморен пот, а вазата беше пръсната на парчета. Стори се странно, че до този момент не беше забелязала бъркотията. Той ли ги беше захвърлил? Не можеше да си спомни. Тогава беше прекалено заета с усилието да попречи на този освирепял мъж да я удуши. Как е минал по край охраната? Елдън знаеше отговора. Пати бе слязла в фоайето през почивката си, за да проведе няколко лични разговора. Дженкинс приближил до нея с цветята и я попитал дали знае къде се намира частният асансьор за последния етаж. Бил облечен с сини панталони и сине риза с логото на цветарски магазин на гърба и бейсболна шапка с същия надпис. Предложила му да отнесе цветята, но после си дала сметка, че вазата е прекалено тежка за нея. И без да се замисли, го взела с себе си. Това била първата грешка. Втория пропуск допуснал дежурният охранител. Уолкър изпаднал в пристъп на ярост, защото не успял сам да се премести от леглото в количката. Охранителят напуснал поста си и изтичал да му помогне. Третата и най-сериозна грешка беше отново на Пати, която лично отворила вратата на апартамента пред Дженкинс, тъй като не знаела, че Коди се е върнала от прегледа в болницата. Казала му да остави цветята на масата и без да го изчака да излезе, забързала към Уолкър. Елдън искаше да уволни всички, в това число и брат си, ако това беше възможно. Ядосваше му се, че проявявайки нетърпение, беше привлякал вниманието на всички към себе си.
Все още не можеше да разсъждава рационално, тъй като не се бе отърсил от емоционалния шок, че едва не бе изгубил Корделия. Никога не би си позволил да признае защо губеше контрол винаги, когато ставаше въпрос за нея. И дори само мисълта, че някой би могъл да я нарани, го докарваше до ярост. Но откри, че му беше невъзможно да разсъждава трезво. Корди успя да го убеди да се откаже от крайната мярка, спасявайки работата на няколко души. Посочи, че след като са сгрешили, всички щяха занапред да бъдат по-предпазливи. В крайна сметка Ейдън се реши на компромис, за да запази мира. Щеше да позволи на Пати да продължи да се грижи за Уолкър и да помага на Корделия, когато се налагаше, а охранителя щеше да премести на някое по-спокойно място в хотела. Каза на Алек, че ако е необходимо, ще наеме част на охранителна фирма, за да осигури сигурността й. После реши да го направи още сега. Спомняш ли си, когато Реган имаше проблеми? Попита приятелят му. Разбира се, отвърна Ейдън. Преследваше я някакъв маньяк, а ти се зае с разследването. Веднага щом кошмарът свърши, с теб станахме роднини. По онова време тя живееше в хотела и ти бе поставил охрана. Ейдън кимна. Да, и това помня. Притеснявах се за сестра си. Алек се отправи към вратата и подхвърли. Беше разстроен, но се владееше. С Корди е по-различно, нали? Вратата се затвори, без да последва отговор. Дженкинс бе отседнал в луксозен хотел, но стаята му приличаше на кучина. Отвън висеше табелка «Не безпокойте», която предупреждаваше чистачките, че влизането е нежелателно. Дрехите му бяха нахвърляни по леглото, върху столовете и по пода. В килера висяха само няколко неща. В банята имаше купчина мокри кърпи, около кошчетата за буклук се въргаляха различни кутии и опаковки. Под един от матраците откриха скрит глок. Джак вдигна пистолета и се зачуди. Откъде ли го е взел? Ще трябва да го попитаме, отбеляза Алек. На бюрото бяха оставени 3 предплатени телефона. Двата бяха напълно заредени, от третия беше останал само панелът. Алек го показа на колегата си. Можеш ли да се обзаложиш колко пъти го е използвал да говори с Австралия? С нахлузени ръкавици, те внимателно прехвърлиха съдържанието на кошчетата за буклук с надеждата да открият частите на телефона. Тогава, за да получат доказателство за връзката между Чикаго и Сидни, щеше да е необходимо само да натиснат бутона за повторно избиране и да видят кой щеше да отговори. Но късметът не беше на тяхна страна. Изобщо нищо в този случай не беше лесно. 25 глава. Преди да отидат да вземат вечерята, Алек и Джак оставиха съпругите си в хотела. Бяха им разказали за случилото се с Корди и двете настояваха лично да се убедят, че с нея нещата са наред. Тя отговори на всичките им въпроси, докато и помагаха да се преоблече в удобен клин и тениска. Как можеш да имаш толкова много екипи, а да не ходиш да тренираш? Учуди се Софи. Захващам се веднага, щом се установя в Бостън. Докато работех в Сейнт Матю, ми беше достатъчно да тичам нагоре и надолу по стълбите десетки пъти на ден. Напоследък съвсем се отпуснах. Ти също не спортуваш, Софи, напомни Реган, докато решеше косата на Корди. Започнах отскоро заедно с Жак. И установих, че ми харесва. Другите две се разсмяха. Не е вярно, възрази Реган. Никак не те бива да лъжеш, подхвърли Корди. Софи свира мене и кимна в знак на съгласие. Така е. Корди се изправи, измъкна четката от ръката на приятелката си и се отправи към всекидневната. Остави косата ми на мира, Реган. Умирам от глад. Кога ще дойдат Алек и Джак? Всеки момент, увери я приятелката й. Ще донесат готова храна. Не ми каза къде са я поръчали, само спомена, че било нещо екзотично и много щяло да ни хареса. Пица, извикаха едновременно Софи и Корди. Реган кимна. Да, познахте. А Джак ми каза, че тази вечер ще сме на здравословна храна. Пица, повтори Корди, като седна на дивана и подви крака под себе си. Софи срита обувките си и се настани до нея, а Реган се свина в отьойла срещу тях. Трябваше да видите това място малко по-рано. Навсякъде бяха разхвърляни цветя и парчета от ваза. Добре, че чистачите ги изметоха. Забелязала ужасените погледи, които си размениха приятелките й, тя бързо додаде, хайде да не говорим повече за случилото се. Реган кимна в знак на съгласие. Искам да те помоля за една голяма услуга, Корди. Няма да ти откаже, увери я Софи. Какво трябва да направя?
Става въпрос за бала в Съмърсет. Винаги ходим заедно, подкрепи я Софи. Фондацията помага на много хора, а балът е най-голямото събитие. Тази година Реган е в организационния комитет. А и ти винаги си се забавлявала, нали? Няма да е същото без теб. Кога ще се проведе? След месец. Можеш да останеш тук до тогава и после да заминеш за Бостън, нали? Помоли я Реган. Софи потупа Корди по рамото. 30 дни не са кой знае колко време. А и не спомена ли сама, че трябва да се свършат някои неща, преди да се преместиш в новата си къща? Да, но... Алек каза, че още не са започнали да пребоядисват стаите. Майсторите имали някакъв спор с профсъюза. Няма нищо общо с къщата ти, но това е причината за закъснението. Мисля, че преговорите продължават и няма да се върнат на работа, докато не се вземе някакво решение. Освен това не можеш да заминеш никъде, докато навън дебнат разни типове, които искат да те убият. Допълни Софи. Напомнянето беше произнесено с толкова доволен тон, че Корди се разсмя. Точно така, съгласи се тя. Но това скоро ще приключи. Говориш доста уверено, отбеляза Реган. Та, забава. Подхвана Софи. Ако вече съм в Бостън, ще долетя специално за него. Къде е Едън? Попита Реган и огледа стаята, сякаш очакваше брат и да изскочи иззад някой стол. Не е тук, отвърна Корди, така че можеш да престанеш да го търсиш. Като че ли да я опровергаят, тримата мъже влязоха, смеяйки се в стаята точно в този момент. Джак беше натоварен с купчина кутии от пицария Тони, Алек носеше бирата, а Едън сваляше вратовръзката си. Взе една бутилка, отвори я и отпи голяма глътка. Къде е Спенсър? Попита Реган. Насреща, отговори брати, без да обяснява повече. После се обърна към Корди, как си? Ръката ме боли малко, но иначе съм добре, благодаря. Трябваше да доведеш и Уолкър. Той е зает. Какво прави? Въпросът ти го накара да се усмихне. Звучеше подозрително. Много е зает. Той обича пица от Тони. Поне му занеси няколко парчета. Корделия, казах ти, че той е с някого, по-точно, с някоя. Не разбра защо, но фактът, че Уолкър се забавляваше с жена, я смути. Вероятно защото се наложи Елдън да й го обясни толкова подробно. О, така ли? Сведи поглед тя. Той се разсмя. Изчерви се. Корди, подвикна Софи. Алек е донесъл безалкохолна бира Кели. Знам, че я обичаш. Кели беше местна пивоварна и продуктите й бяха много популярни. Джак отвори една изстудена бутилка и я подаде. Шефът ми, мистър Митърман, е направо пристрастен към нея, каза Софи. Елдън последва Корди до масата. Алек, кога ще се обади Лиън? Попита той. В 10. Ще включа компютъра, за да можем да го виждаме. Не искам да го виждам, отвърна той и раздразнението пролича в гласа му. Интересува ме какво, по дяволите, прави. Корди разбираше гнева му. Може да има някакъв напредък. Какъв напредък? Вече трябва да има арести и самопризнания. Елдън, бъди по-търпелив, скара му се Реган. По дяволите, търпението. Дженкинс каза ли нещо? Обърна се той към Джак. Не, но ще се разприказва. Откъде си толкова сигурен? Очуди се Корди. Алек отговори вместо приятеля си. Повдигнато му е обвинение в опит за убийство. Изчакваме това да полегне малко в съзнанието му и следващия път, когато разговаряме с него, смятаме да му предложим сделка. Имаш предвид да предаде Симон срещу по-леко обвинение, така ли? Предположи тя. Нещо такова. Елдън знаеше, че двамата му приятели бяха перфектни в работата си. Доказваха го многото им награди, но въпреки това му се искаше да поеме нещата в свои ръце и да им обясни какво да правят. Нито едно от предложенията му не беше законно, но след като беше видял ръцете на онова копеле около шията на Корделия, това нямаше никакво значение. Корди, къде е връзката? Не трябва ли да я носиш? Обади се Софи. Скъсала се е, когато Дженкинс. Така де, тогава. Ще ти донеса нова, обеща Елдън. Вдигна телефона и се отправи към спалнята. Вечерята й подейства разтоварващо. Повече никой не спомена Симон или Дженкинс, и Корди им беше благодарна. Изяде две парчета вегетарианска пица и търпеливо изслуша Алек, който ентусиазирано обясняваше как щеше да преобрази мазето в новата им къща с Реган.
Изглежда, единственото нещо, което нямаше да сложи вътре, беше баскетболно игрище. Подписахте ли вече документите? Попита я Софи. Защото ако не сте, къщата е все още твоя и двамата с Джак искаме да ти предложим оферта да я купим. Слисаното изражение на Алек накара всички да се разсмеят. Софи го потупа по рамото успокоително. Само се пошегувах. Наистина трябва да задвижим нещата и да преведем парите, обади се Реган. Договорът ще е готов утре след обед. Ако можеш да дойдеш с нас до банката. Съпругът ти поклати глава. Ще донеса документите тук, Корди. Кога ще ти свалят гипса? Обърна се към нея Реган. След месец. О, идеално. Щом като без друго се налага да си тук, за да се видиш с ортопеда, ще можеш да дойдеш и на бала в Съмърсет. Чувала съм, че и в Бостън има болници, възрази Корди. Трябва да останеш, настоя Софи. Няма смисъл да се местиш от лекар на лекар. Виж, след като на мен така или иначе няма как да ми се размине, значи и ти е добре да присъстваш, обади се Алек. Но ти изглеждаш чудесно в смокинг, усмихна се на мъжа си Реган. И знам колко си падаш по балове. Въздъхна и продължи. Добре де, разбрах, че никой няма да се хване. Той се разсмя. Ходя само защото това е важно за теб, скъпа. По същата причина ще дойде и Корди. Ще видим, отвърна му уклончиво тя с надеждата да успокои приятелите си. Чувстваше се като уловена в капан на средрая и започваше да изпитва съжаление към Елдън. Щеше да полудее, ако останеше в апартамента му, след като арестите бъдат извършени и заплахата изчезнеше. Но не и се искаше да мисли за това сега. Приятелите й бяха тук. Прекарваше си чудесно. Само дето започваше да усеща умора и болезнено пулсиране в ръката. Извини се и тръгна към банята си, за да вземе таблетката Тайленол Звезда. Когато отвори вратата, Елдън я чакаше в спалнята с нова връзка. Звезда Тайленол Тайленол, американско лекарство за облегчаване на болка, треска и симптоми на алергии, простуда, главоболие и грип, по-известно по света чрез международното си непатентовано наименование парацетамол. Б. А. Откъде я взе? Попита Корди. Току-що я донесоха, обясни той. Мирувай, за да я наглася. След като свърши, Елдън измъкна косата и изпод лентата и сложи ръце върху раменете й. И като се взираше в нея, и каза нещо, което я изуми. Много си красива, Кордалия. Не знаеше как да реагира. Тогава той я целуна, но веднъж не му беше достатъчно. Привлече я в прегръдките си и отново покри устните и със своите. Целувката не беше нежна, а хищна и похотлива в настойчивостта си. И я възбуди до толкова, че когато той се отдръпна от нея, отчаяно и се прииска да разкъса дрехите му и да се хвърли с него в леглото. Смехът на Софи откъм всекидневната я върна в реалността. Едва тогава осъзна, че пръстите й бяха върху ципа на дънките му. Изправи се бързо, пое си дълбоко дъх и му се закани с пръст. Приглади косата си, сякаш това щеше да я изправи, и изтича обратно при гостите. И до края на вечерта не погледна към Елдън. Няколко минути преди 10 Алек посочи часовника си. Почти стана време да осъществим връзка с Сидни. Отиде да донесе лаптопа на Елдън и го сложи на масичката за кафе, така че всички да могат да гледат. Лиам се включи точно в уговорения час. Появи се на монитора в тениска с надпис «Барът на Боб, бира и мадами». Задният фон не се виждаше много ясно, но, изглежда, той седеше на палуба или тераса, зад която се чуваше плискането на вълните в брега. Попита кой беше там и Алек изброи всички, като го представи на Реган и Софи, които излязоха от обсега на камерата и размениха помежду си възхитени погледи. Очевидно външният му вид ги бе впечатлил дълбоко. Те попитаха Корди с жестове, които означаваха, защо не си ни казала. А тя само повдигна рамене. Джак наблюдаваше тихия обмен на знаци. Очарован от безмълвното разбирателство между трите жени, прошепна в ухото на Софи. Какво правите? Говорим си, рече невинно тя. Лиан поздрави компанията. Държанието му беше учтиво и делово и въпреки това в беси Елдън. Защото към Софи Реган беше очарователен и любезен, а с Кордалия флиртуваше открито. Алек вече му беше казал за нападението на Дженкинс и Лиам искаше да се увери с собствените си очи, че тя е добре. Корди застана пред монитора и се усмихна. Всичко е наред. Имаш ли нова информация за нас? Попита Алек. Задръж малко, намеси се Елдън.
Какво става с втория от придружителите на Симон? Онзи, който се опита да я измъкне от хотела? Чарлз Кендрик, подсказа му Алек. Той къде е? Все още тук, в Сидни, отговори Лиан. Наблюдаваме го. Нещо да докладваш. Обади се Джак. Всъщност има някои интересни неща. Документи. Изпратих ти ги в имейл, Алек. Струва ми се, че след като ги прочетеш, ще разбереш защо не мога да престана да се усмихвам. Добри новини, а? Лиан кимна. Да, много добри. Доста сухо четиво, но си струва. Само не ме питай как съм се добрал до тях. След като прекратиха връзката, Елдън предложи тримата мъже да слязат в офиса му, да разпечатат имейла и да го прочетат. Софи, това ще отнеме известно време, каза извинително Джак. Лимузината на хотела ще ги закара вкъщи, успокои го Елдън. Двамата целунаха съпругите си за довиждане и го изчакаха до вратата. Той прекоси стаята, отиде до Корди и нареди строго. Да не си посмяла да напуснеш апартамента. Какво? Престори се на шокирана тя. Тък му имахме намерение да потанцуваме на пилон. Не е смешно. Говоря сериозно, Кордалия. Стой тук. Да, сър. Щом той излезе, Корди се тросна. Брат ти се държи като генерал. Знам, че го прави от загриженост, но започва да ми ходи по нервите. А моите ги къса от години, успокои Реган. Аз пък го обичам, обади се Софи. Доколкото мога да преценя, той никога не греши. Ние също го обичаме, призна приятелката й. Просто с Корди виждаме недостатъците му. Софи изпадна в носталгично настроение. Никога не съм ви казвала какво ми се случи, когато бях на 9. Беше ужасно. Елдън стана моят шампион. Какво? Попита Реган заинтригувана. Баща ми имаше проблем с закона. За пореден път. Бях вкъщи с икономката, когато двама страшни на вид мъже с пистолети и значки дойдоха и ме отведоха в полицейския участък. Бях ужасена. Единият от детективите ме заплаши, че ще ме дадат в приемно семейство и никой нямало да разбере къде съм. Лично щял да се погрижи за това. И защо ти е наговорил такива неща? Искаше да му кажа къде е татко. Нямах представа, но тогава дори и да знаех, не бих го издала. За нищо на света. Интересуваше се също дали в къщата ни има скривалище. Въпросите нямаха край. И до днес не знам как е да не разбрал какво се случва. Може икономката да му се е обадила. Питах я много пъти, ала винаги отричаше. И какво направи той? Насърчи я да продължи Реган. Спаси ме. Щом го видях, се разплаках и се затичах към него. Той ме прегърна и ме увери, че всичко ще бъде наред. Водеше със себе си двама адвокати и засипа полицаите с закани. Закле се, че ако някога отново се доближат до мен, ще им отнеме значките. А от начина, по който юристите го подкрепяха, си мисля, че като нищо щеше да го направи. Защо не си ни казала още тогава? Ами страхувах се да не ме помислите за малка. После пък така и не стана дума за това. Даваш ли си сметка колко млад е бил Елдън, едва ли е имал 20, отбеляза Корди. Трябваше да го споделиш веднага, въздъхна Реган. Да поговорим открито, щеше да ти бъде от полза. Аз знаех, заяви изненадващо Корди. Откъде? Възкликна очудено Софи. Елдън обеща да не казва на никого. Бяхме останали да спим в дома на Реган, а по онова време бях страшно хлътнала по него. Помните ли? Приятелките й се разсмяха. Не знаехме, поклати глава Реган. Не и докато не ни каза сама. Чух как икономката го предупреди, че го търсят адвокатите на семейството. Бях притеснена като вас, че може да се е забъркал в нещо, затова подслушах разговора. И така научих. Защо никога не спомена нищо? Попита Софи. Не мога да ти обясня. Предполагам, защото съм си мислила, че ако си искала да знам, щеше да ми кажеш сама. Шофьорът ще дойде всеки момент. Ще ти помогнем да се приготвиш за лягане, преди да си тръгнем, предложи Реган. Корди им благодари и докато бяха в спалнята, продължиха да си говорят. Каква е сделката с Лиан? Попита Софи, отмятайки завивката. Двамата с Алек са приятели отдавна, обясни Реган. Отвори едно чекмедже на скрина и извади пижама. Мисля, че Алек го е арестувал веднъж. Сигурно тогава са се запознали. Все още не знам цялата история. Корди, не го ли намираш страхотен? По лицето на Софи засиява с хита.
Забеляза ли как се усмихваше и гласът му омекваше, докато говореше с теб? Не, не забелязах. Но наистина изглежда добре. Харесах акцента му, продължи Софи. Та той живее в Австралия. Да не искаш да се преместя там, за да започна да излизам с него? Не, разбира се. Накарай го да дойде тук. Ти заслужаваш такава жертва. На вратата се почука. Ето го и шофьора, обади се Реган. Хайде, Софи. Приятелките прегърнаха Корди и си тръгнаха. Беше изтощена. Настани се удобно в леглото и включи телевизора. Превъртя няколко канала и намери на риба с Лари на една от кабелните телевизии. Софи беше казала, че предаването ще я приспи, но то започваше да й става интересно. Час по-късно реши, че Лари беше на път да я направи запалена рибарка. Чу входната врата да се отваря и тримата мъже с смях влязоха в апартамента. Любопитна да разбере какво ставаше, тя стана от леглото. От ней няколко минути да нахлузи халата и придържащата връзка, а когато зашляпа боса към всекидневната, те вече отваряха бутилки с бира. Елдън хвърли пред тях свитък документи. Какво е толкова смешно? Попита тя. Тримата се обърнаха едновременно и се усмихнаха. Алек, искаш ли да й кажеш? Смигна му Джак. Другият мъж дръпна един стол и направи знак да седне. Оказва се, че нещо повече от евентуалния скандал разпалва желанието на Симон да се отърве от теб. И мъжете отново се разсмяха. Елдън, обясни и ти, предложи Алек. Той побутна документите към нея. Когато приключим с семействата Тейлър и Рейбърн, ти ще притежаваш компанията им. 26 глава. Ти си първородната, поясни Елдън. Какво означава това? Недоумяваше Корди. Когато си навършила 21, си наследила 20% от акциите на Мерик. Такава е била волята на Мерик. Той поклати глава и продължи. Никога не съм виждал подобно нещо. Не мога да си обясня защо старият се е разпоредил така с състоянието си. И вероятно никога няма да разберем. 20% не звучи много, намеси се в разговора Джак, но всъщност е една огромна част. Оценява се за милиони. Симон е наследила своя дял от акциите от майка си Алис. Искала е да се възползва от привилегиите, но не и да носи отговорност, затова прехвърлила управлението им на баща си. Според завещанието, ти получаваш 20% от нейните, което е достатъчно да изгуби мажоритарния контрол. И точно за това тя или някой от семейство Рейбърн иска да те премахне от пътя, обобщи Алек. Някой от семейството ли? Не, възрази Корди. Симон не би разказала на никого за мен. Омъжила се е за баща ми с фалшиво име. Тогава се е наричала Натали Смит. Била е бременна с теб, когато са се оженили, нали? Попита Джак. Да, така е било. Извадила си късмет, че не се е опитала да направи аборт, отбеляза Алек. Корди седна на ръба на стола си с правен гръб и сложи дясната ръка в скута си. Мисълта за Симон предизвикваше тръпки по кожата й. Каза ми, че искала, но била късно. Била вече в петия месец. В продължение на няколко минути никой не каза нищо, после се обади Алек. Хубаво е, че не е била наблизо, когато си била още дете. Не мога да си представя какъв би бил животът ти. Не разбирам как баща ти не е прозрял истинската й същност, учудено я изгледа Джак. Сигурно е бил заслепен от любов, отвърна тя. Обичаше я почти до деня на смъртта си. Звучи ми по-скоро като мания, отбеляза той. Синовете на Симон я обожават, каза Корди. А и тя изглеждаше луда по тях на бала. Усмихна се и добави, докато не съсипах вечерта й. Елдън се засмя. Наистина успя. Момчетата са все още тинейджери, но вече са подготвени от Джулиан Тейлър, обади се Алек. Очевидно той смята, че по-големият от тях е първородният. Джак потупа разпечатаните страници, които лежаха на масата. От начина, по който аз разчитам този сложен документ, който между другото звучи така, сякаш е писан през средновековието, разбирам следното. Когато си навършила 21, ти не само си станала равноправен със собственик на компанията, но изцяло си променила структурата на управлението й. Но дали се явявам законен наследник, след като тя е използвала фалшива самоличност, когато се е омъжила за баща ми? Усъмни се Корди. В завещанието няма никакви допълнителни условия, поясни Елдън. Първороден означава първото дете, родено от Симон. А синовете й няма ли да го наследят?
Не, отговори Джак. Сигурен съм, че ще получат недвижима собственост и много пари, а вероятно и други придобивки, но не и акциите от гигант Америк. Не можеш да ги продадеш или да се откажеш от тях, уведоми Алек. Остават при теб завинаги. Ами ако не предявя претенции към тях? Вече имаше два опита за убийство срещу теб, намеси се Елдън. Мислиш ли, че ще спрат до тук? Можеш да бягаш и да се криеш, или да влезеш в офиса на Джулиан Тейлър, да хвърлиш ДНК теста на бюрото му и да му кажеш, че ще съсипеш него и цялото му семейство. Аз ще бъда щастлив да ти помогна да го направиш. И на Симон да й се размине, така ли? Та тя изпрати този тип да ме убие. Алек поклати глава. Остави ние да се погрижим за това. Джак се изправи и се протегна. Лиам има идея как да ускорим нещата, съобщи той. Просто изчаква подходящия момент. Тогава ще го обсъдим. Тя искаше да говорят още сега, но двамата вече се готвеха да си тръгват. Елдън ги изпрати до вратата, заключи след тях и я последва в спалнята й. Свали връзката й, за да може да съблече халата, когато я обърна към себе си и каза. Позволи ми да ти помогна да се приготвиш за лягане. Вече съм готова, възрази тя. Не, не си. Смъкна халата и започна да разкопчава горнището на пижамата. В следващия момент дрехата й вече лежеше на пода. Тя остана чисто гола, докато Елдън беше напълно облечен. Въпреки това не се усещаше неловко, защото начинът, по който я гледаше, я караше да се чувства красива. Ръцете му галеха пълните й гърди, докато зърната им се втвърдиха. Целуна я бавно, спокойно, сякаш разполагаше с цялото време на света. Усети, че бе започнала да трепери и прошепна. Сега вече си готова. Лягай в леглото, Кордалия. Тя се подчини и се опита да придърпа завивките, но той не й позволи. Наблюдаваше го, докато събличаше дрехите си, после бавно покри тялото и със своето. Кожата му беше гореща. Елдън изстена при първия допир. Мислех за това през целия ден. Ти ме подлудяваш. Дланите му се плъзнаха под коленете и я повдигнаха към него. Целуна всеки сантиметър от корема й, преди да се спусне надолу. Тя усети на болата му, еднодневна брада с вътрешната страна на бедрата си и изстена. Той продължи, докато прогони от съзнанието и последната трезва мисъл. Тя го умоляваше да я доведе до края и се гърчеше в ръцете му, докато получи онова, което искаше. Елдън беше също толкова алчен. Корди не можеше да изброи колко пъти през тази нощ посягаше към нея. Ще ти липсвам, когато замина, прошепна тя. Мина доста време, преди да й отговори. Да. Елдън не отпътува от града на другия ден. Тя реши, че за отлагането имаше някаква делова причина. Следващите 4 денонощия не видя нито него, нито някой друг, освен персонала на хотела. Знаеше, че още тук, защото го чуваше да излиза сутринта и да се връща много късно вечер. Но спеше в своето легло. Може би беше решил да стои на страна от нея. А и тя трябваше да направи същото, поне в мислите си, за да се подготви за Бостън. Софи и Реган бяха потънали в работа и не й се искаше да ги притеснява. Не бяха длъжни да я забавляват. Разговаря с Алек няколко пъти. От Австралия все още нямаше новини. Беше споменал, че Лиам имал идея как да ускори нещата, но не й беше обяснил в какво се състоеше тя. И реши, че ако не разбереше нещо днес, щеше да му се обади лично и да го попита. Започна да се чувства като затворено в клетка животно. Стените на апартамента я потискаха и се улови да фантазира за различни начини, чрез които би могла да се измъкне навън поне за няколко минути. Хубавото беше, че отоците на пръстите изпаднаха и вече можеше да пише на клавиатурата с две ръце. Получи имейл от един от докторите в Институт Гарвън, който я уведомяваше, че бил прочел дисертацията и останал много впечатлен. Задаваше и някои въпроси за проучванията й, както и за резултатите от оживената дискусия, която намирал за много забавна и предизвикателна. И след като размислил, решил да й предложи работа. После й се обади Джейдън Мартин. Беше изпаднал в паника. След няколко седмици от летния семестър бил сигурен, че отново ще го скъсат по химия. Откъде знаеш? Попита тя. Отговорът му беше прям, каза ми го самият преподавател. Знаеше, че младежът беше умен, но мързелив, затова понечи да го попита дали изобщо си беше направил труда да отвори учебника, когато слушалката взе майка му и я помоли от името на сина си.
Корди не можеше да й откаже и първият урок беше насрочен за 5 след обед на следващия ден. В процеса на подготовката тя се обади на портиера да му поръча някои неща, сред които и книгата «Въведение в химията». Джейдън, подобно на повечето тинейджери, не ходеше никъде сам. Заедно с още 3 момчета се появи на вратата и 15 минути преди уговорения час. Всички носеха учебниците си и имаха нужда от помощ. Елдън беше на срещи през целия ден и единственото, за което мислеше, беше да се прибере у дома при Кордалия. През последните няколко дни не бе разполагал с нито една свободна минута и искаше да прекара известно време с нея. Дори самото и присъствие го караше да диша по-леко. Убеждаваше се, че желанието да бъде близо до нея се дължеше на загриженост за безопасността й, но скоро дори самият той престана да вярва в тази заблуда. Прибра се малко след 6. Влезе в апартамента и застина. Около масата във всекидневната бяха насядали 4 тинейджери с отворени тетрадки и учебници. Кордалия стоеше пред малка черна дъска. Представи му приятелите на Джейдън и след като ги поздрави, той отиде в спалнята си да се преоблече. През цялото време не преставаше да се усмихва. Момчетата попиваха всяка нейна дума и това със сигурност не се дължеше на любовта им към химията. Изглеждаха толкова влюбени, че той се запита дали изобщо нещо от онова, което им говореше, стигаше до съзнанието им. Когато се върна във всекидневната, учениците си бяха тръгнали. Дъската беше оставена в ъгъла, а Кордалия събираше книгите и грижливо ги подреждаше в шкафа. Алек пристигна минута по-късно. Току-що говорих с Лиан, докладва той. Ето какво предлага той. В петък Джулиан ще води Симон и Крейг на вечеря в къщата на Сенките. Той ще бъде там с оръжие и значка и когато станат да си тръгват, ще направи всичко възможно тя да го види как с помощта на чиста салфетка внимателно взема чашата и за вода. И после я слага в найлонов плик, което е особено важно да забележи. Помоли ме да ви предупредя, че това е капан за абсолютни идиоти, ала ако Симон гледа телевизия, ще се досети с каква цел го прави. Това ще я хвърли в паника, допусна Елдън. Да видим какво ще предприеме, отвърна Алек. А Дженкинс проговори ли? Споменът за пръстите на проклетото копеле около шията на Кордалия за пореден път проблесна в съзнанието му и цялото му тяло се стегна от напрежение. Иска да сключи сделка. Каква по-точно? Сваляме обвиненията, а той ни разказва всичко, което знае. Елдън беше наясно, че зет му никога нямаше да се съгласи на нещо подобно. Ние, естествено, му се изсмяхме, продължи Алек. Корди ги слушаше мълчаливо, докато изведнъж заяви. Мислех си. Всъщност, ще го кажа направо. Трябва да се махна от тук поне за малко. Елдън поклати глава в категорично отрицание. Ала моментът не беше подходящ за подобна реакция. Тя се обърна към него и го сграбчи за ризата. Побърквам се. Пусна го и отстъпи крачка назад. Престани да се усмихваш. Говоря сериозно. Наистина откачам. Вдигна ръка пред лицето му и плъзна палеца върху показалеца си, докато почти се изравниха. Само толкова ме дели от решението ми да напиша писмо на Лари, за Бога. Само толкова, Елдън. Кой, по дяволите, е този Лари? Попита я Алек. Тя го изгледа свирепо. Лари Рибарът. Тонът и предполагаше, че всеки би трябвало да го познава. Алек вдигна отбранително длани. Добре, ще измислим нещо. Обещанието му е успокои. Благодаря ти, каза тя с цялото си достоинство, което успя да събере. 27 глава. Елдън стоеше до вратата на офиса си и четеше разпечатката, която секретарката му бе дала, когато случайно вдигна поглед и видя Корди да минава наблизо. Погледна отново, изпусна листа и се втурна след нея. Кордалия. Тя се обърна точно в момента, в който Алек се приближи до нея. Да, Елдън. За да дойдеш до тук, е трябвало да използваш частния асансьор, да минеш през цялото фоайе, а после да вземеш един от общите и да се качиш до третия етаж. Да, точно така направих. Върху лицето му нервно трепна мускул. Кой те пусна навън? Да ме пусне ли? Алек почти можеше да види пламъците, които се стрелкаха от очите й. Аз си разреших, намеси се той. Обещах й. За протокола, това не е навън, възрази тя. Все още съм в хотела. И наистина искам да изляза навън. Няма как да стане, изръмжа Елдън. Това е компромисно решение, обясни Алек. Поне докато е безопасно.
Хайде, Коди, да идем да намерим Реган. Трябва да е в офиса си. Елдън пое по коридора с тях. Обади ми се, когато тръгне да се качва обратно горе. Ще я придържа. Сграбчи я за ръката и я притегли към себе си. Намръщи се и я погледна напрегнато в очите. Държеше се така, сякаш искаше да й каже нещо, но замълча. Ще дойда да те взема, обеща тя. Той кимна и се върна в офиса си, минавайки по край листа, който беше изпуснал, без изобщо да го забележи. Направо го подлудявам, прошепна тя. Почти започнах да го съжалявам. Елдън обича спокойната, подредена домашна обстановка, а откакто съм тук, не е нито спокойно, нито подредено. Истински хаос е. Ще му липсваш, когато заминеш. Тя не повярва на тази глупост дори за секунда. Може би щеше да му липсва само сексът. Умопомрачителният, невероятен секс. А кога ще замина? Скоро, обеща Алек и погледна часовника си. В Сидни е 10 сутринта, а тази вечер Лиам ще бъде заед в ресторанта в опит да разстрои Симон. Ще направи истинско шоу, преструвайки се, че взема материал за ДНК тест. Ще ми се да можехме да го видим. Тя ще разбере ли изобщо какво прави той? О, ще разбере. Единствената причина да й се прави такъв тест е резултатите да се сравнят с твоя, за да се докаже, че си нейна дъщеря. Освен ако не е пълна идиотка, няма как да не се досети. Лиам вече каза, че има нейно ДНК. Откъде го е взел? Алек отвори вратата към приемната на жена си. Не съм го питал, а и той не ми каза. Така е по-добре. Използвал е неговия капан за пълни идиоти, така ли? Алек се засмя. Едва ли. Тя знаеше, че няма да й даде доброволно информацията, но поне не й пречеше да подпитва. После се замисли за момент и отбеляза. Симон ще побеснее. На това се надяваме. Смяташ ли, че ще реагира веднага? Да, така мисля. И се оказа прав. Реакцията беше мълниеносна. В 7 часа Елдън разтърси Коди, за да я събуди и да й каже, че Алек пътува към тях с новини, но преди да успее да изрече нещо повече, погледът му потъна в нея. Струваше му се, че не я беше докосвал цяла вечност, и когато тя се обърна, все още сънена и изстена, не можа да устои на изкушението. Късата и копринена нощница с дентела не покриваше почти нищо и той нямаше търпение да я смъкне от нея. Близостта й сякаш го превръщаше в животно. Никакъв самоконтрол, никакви задръжки. Отметна завивката, съблече бързо дрехите си и я сграбчи. Тя откликна диво, страстно, всеотдайно. След като най-после успя да си поеме дъх, Елдън се надигна и се подпря на лакът. Погледна я, проследи с пръст доволната й усмивка и я предупреди. Алек ще пристигне всеки момент. Тя приседна, отметна косата от очите си и го попита защо. Каза само, че има хубави новини за теб. В този момент на вратата се почука. Ето го и него. Коди скочи от леглото. Облечи нещо. Нареди му с яростен шепот. Вдигна дънките и му ги подхвърли. Имаш ли някаква представа? Не трябваше да. Не искам да разбере, че ние. Така де. Пое си рязко дъх и изстреля. Даваш ли си сметка колко съм разочарована? Той нахлузи дънките, но не си направи труда да вдигне ципа. Без да обръща внимание на повторното почукване, заобиколи леглото и застана пред нея. Разочарована ли? Ако наистина е така, трябва веднага да се върнем в леглото. Тя сложи ръка на устните му и се засмя. Не в този смисъл. Иди да отвориш. За щастие отвън не чакаше Алек. От рум сервиса им носеха закуската. Елдън я повика, но тя вече беше под душа. Беше станала истински професионалист в къпането с една ръка. Когато се облече, усети, че умираше от глад и беше готова да изживее поредния ден в райския затвор само за да се нахрани. По-късно, докато допиваше портокаловия сок, седнала срещу него, а той се ровеше в нещо, което изглеждаше като стоков отчет, внезапно и хрумна колко сюрреалистично беше всичко това. Те се държаха като стара семейна двойка. Алек пристигна няколко минути по-късно. Прие чашата кафе, предложена от Коди, и се настани до масата. Получих някои добри новини, започна той. Чарлз Кендрик е на път към Чикаго. Лиам докладва, че се е качил на самолета в Сидни под името Чарлз Форд и с подправени документи. И това е добра новина. Предполагам, че идва, за да ме убие. Възкликна тя, опитвайки се да прикрие паниката в гласа си. Точно така, съгласи се Алек.
Няма да му позволим да се приближи до теб, Корделия, увери Елдън. Това ми е известно, кимна тя и си пое дълбоко дъх. И така, какъв е планът? Двамата с Жак ще го чакаме на летището, за да го поздравим с добре дошъл в Чикаго. Носим му за подарък белезници, отвърна Алек. Ще го хванем веднага, щом слезе от самолета. Не би ли трябвало да го арестувате на место престъплението? Не можете да го обвините в опит за убийство, което все още не е направил. За Бога, измърмори Елдън, ужасен от подобна идея. Разполагаме с достатъчно доказателства, за да действаме, отвърна Алек. Отново беше пестелив на думи и тя, колкото и да го разпитваше, не влезе в допълнителни подробности. Елдън виждаше колко е обезкуражена. Да се живее ден след ден с неизвестността, беше изнервящо. След като Алекс и тръгна, се опита да я развесели. Още малко и ще можеш да ходиш където поискаш. Би било чудесно, въздъхна тя. Оценяваше оптимизма му, но се страхуваше да се надява. До вечера ще си поръчаме хубава вечеря и ще изгледаме някой филм. Съжалявам. Не мога. Как така не можеш? Корди взе една поничка и я разчупи на две. Имам си планове. Какво стана с портокаловия мисок? Вече го изпи. Какви планове? Няма как да излезеш. Престани да си играеш с мен. Ще играя карти с Уолкър. Не можа ли да го кажеш направо? Можеше, разбира се, но нямаше да бъде толкова забавно. Чарлз Кендрик не беше особено щастлив да види очакващите го двама агенти на ФБР. Веднага щом преодоля първоначалния шок, започна да се държи грубо. Може би си вярваше, че с ругатни и закани ще избегне ареста, помисли си Алек. Вкараха го в стаята за разпити и го оставиха да се поти, докато претърсваха брезентовата му раница. В един от джобовете, увити в чорапи, намериха три предплатени телефона. В единия от тях беше запаметен номер в Сидни. Находката зарадва Джак и Алек повече, отколкото първите коледни подаръци в детството. Лиан вече беше проверил всички мобилни, домашни и служебни постове на името на семейство Рейбърн, но от нито един от тях не бе засякал обаждане от Чикаго, което означаваше, че запаметеният номер беше на друг предплатен телефон. Единственият начин да разберат на кого принадлежеше беше да позвънят. Разпита водеше Джак. Настани се до металната маса срещу Кендрик в малката стая без прозорци. Тъй като искаха да се чувства като в капан, бяха го вързали с белезници за масата. Алек се бе облегнал на стената зад него и го наблюдаваше. От време на време обикаляше ограниченото пространство, връщаше се на мястото си и буквално дишаше във врата му. Кендрик се размърда на стола. По челото му беше избила пот, която се стичаше по край очилата му, придаващи му вид на застаряващ Хари Потър. Първите думи, които произнесе, бяха очаквани. Не съм направил нищо незаконно. Джак се облегна небрежно. Едва ли би могъл да изглежда по-сговорчив. Даваме ти уникална възможност, Чарлз. Можеш да си помогнеш сам, като ни кажеш името на шефа си. Искаме да знаем само кой те не е да убиеш Корделия Кейн. Вие луди ли сте? Никой не ме е наемал да застрелям когото и да било, изръмжа Кендрик. Дойдох тук на екскурзия. А, разбирам, отвърна с извинителен тон Джак. Е, след като изяснихме този важен въпрос, можеш да си вървиш. Проблясък на облегчение мина през лицето на мъжа, преди да схване сарказма в забележката му. И се отпусна на стола. Алек отново пристъпи зад гърба му. Ще спестим много време, ако ни кажеш истината. Това и направих. Да се върнем към уникалната възможност, спокойно предложи Джак. Ако сътрудничиш на детектив Билканън и на мен сега, ние също ще ти помогнем. Нищо няма да изкопчите, измърмори Чарлз. Искам адвокат. Доведете ми адвокат. По челото му отново избиха едри капки пот. Джак се престори, че не бе чул желанието му. Това е много сладка сделка, продължи той, но има един недостатък. Ограничено е във времето. Веднага щом позваним на номера, запаметен в предплатения телефон, помощта ти няма да ни е необходима. Тогава двамата с детектив Билканън ще направим всичко възможно да получиш максимална присъда. За какво? Нямате и една улика срещу мен. Нека започнем с фалшивия паспорт, възрази Джак. Дори само това е достатъчно. Ако не ни съдействаш, ще те изпратим в затвора за дълго, ама много дълго време. Бутна стола назад и се изправи. А сега отивам да ти доведа адвоката. Алек го последва до вратата.
На прага се спря и подхвърли. Имаш 5 минути, преди да позвоним. Оставиха го потънал в поти, както се надяваха, обзет от паника, и се отправиха към другата стая за разпит, където ги очакваше Дженкинс. Бяха наредили да го доведат на четвъртия етаж, за да могат да поговорят отново с него или, както го наричаше Алек, за втория рунд. Планът беше да настроят двамата заподозрени един срещу друг. В коридора Джак заговори изумено. Даде му 5 минути да реши какво иска да направи. Това пък откъде ти хрумна? Разбрахме се да му кажем, че разполага с 12 часа, не помниш ли? Да бе, сещам се, но 5 минути ми се стори много по-драматично. 12 часа няма същия емоционален заряд. Той се разсмя. Прав си. А сега ми се иска най-после да позвоним на този номер. На мен също, но трябва да изчакаме. А и няма ли да изглежда доста нелогично Кендрик да се обади на шефа си само час след кацането на самолета? За толкова кратко време едва ли би имал какво да му докладва. Ако поръчителят се е оплашил и не вдига телефона, значи сме прецакани. Тъй, че да не слагаме тигана, докато рибата е още в морето. Освен ако Кендрик и Дженкинс не изпеят това, което искаме да узнаем. През останалата част на деня двамата непрекъснато сновяха от едната стая за разпити в другата с надеждата да сломят поне единия от заподозрените, но нито Дженкинс, нито Кендрик се огънаха. Заплахите за по-големи присъди за престъпленията им не ги стряскаха. Сякаш бяха репетирали защитата си и всеки по-отделно твърдеше, че не е получавал заповеди от никого. Джак трябваше последен да разпита Кендрик. Когато излезе от стаята, Алек го очакваше. Операторът е готов. Минута по-късно заедно прослушваха запис, на който се чуваше само пукане като от статично електричество. Ще свърши ли работа? Попита мъжът. Идеално е. Увери го Джак. Кендрик ще заяви, че е бил принуден, предупреди го Алек. Това никога няма да мине в съда. Вярно е, призна Джак, но пък може да го накара да се разприказва. Е, време е за обаждането, заяви Алек. Той вдигна предплатения телефон, докосна екрана и го остави в средата на бюрото, за да чуват всички. Мъжете се наведоха над него и се заслушаха. 1, 2, 3, 4, 5. Сигналът продължаваше да се повтаря ритмично. Те се спогледаха. 6, 7, 8. Алек поклати глава и понечи да изключи, когато внезапно се чу изштракване. Последваха няколко секунди мълчание, сякаш човекът от другия край на линията изчакваше този, който му се обажда, да заговори първи. Накрая тишината беше нарушена. Джулиан Тейлър попита. Свършено ли е? Джак и Алек нямаха търпение да поговорят отново с Чарлз Кендрик. И двамата се усмихваха, когато влязоха в стаята за разпити. Той седеше до адвоката си, около 40 годишен мъж с кисела физиономия и подобаващ нрав. Позата му беше на човек, който цял живот бе застиган от разочарования. Няма да ви кажа нищо, заяви предизвикателно Кендрик. Адвокатът ми, мистър Кейл, ми обясни, че дори не съм длъжен да разговарям с вас. Детективите дръпнаха по един стол и се настаниха срещу тях. Самодоволното му изражение скоро щеше да се промени. Джак погледна спокойно към адвоката и заяви. Ще повдигнем още обвинения. И какви по-точно? Заядливо попита Кендрик, преди мистър Кейл да успее да се намеси. Знаем, че си дошъл тук да убиеш Кордалия Кейн, отговори му Алек, и можем да го докажем. Кендрик се наведе към него. И как? Заинтересува се Чарлз с самодоволен тон, в който прозираше негодование. Как ще го докажете? Радвам се, че попита, намеси се отново Джак. Обадихме се на номера, запаметен в предплатения телефон, и си поговорихме с Джулиан Тейлър. Кендрик не изглеждаше вече толкова самонадеян. Той е разговарял с вас ли? Не го вярвам. И повтори, разговарял. Глупости. Всъщност не говори с нас, поясни Джак. Наистина, потвърди Алек. Мислеше, че се обаждаш ти, продължи мъжът. Сам направи предположението, а ние просто не го поправихме. Кендрик изглеждаше объркан. Лъжете. Ние сме агенти на ФБР, авторитетно заяви Алек. Никога не лъжим. Беше до някъде изненаден, че го каза, без да се разсмее. Записахме разговора, обърна се към адвоката Джак. Искате ли да го прослушате? Остави телефона на масата и натисна бутона. Гласът на Джулиан беше силен и ясен. Свършено ли е?
Корделия мъртва ли е? Говори. Леко пукане заглуши отговора. Не. Още не. Очите на Кендрик сякаш щяха да изскочат от орбитите си. Трябвало е да му кажете кои сте. Заблудили сте го умишлено, като не сте му се представили. Признаваме, кимна Джак. Мисля, че справо можеш да ни наречеш измамници. Натисна отново бутона и записът продължи. Няма да получиш остатъка от парите, докато проклетата злато търсачка не умре. А това трябва да стане веднага. Струва ми се, че още тук ти обясних колко е спешно. Взеха чашата на дъщеря ми за ДНК тест. Действай. Повтори нареждането с креслив тон. И ако случайно налетиш на онзи смотаняк Дженкинс, му кажи, че е уволнен. Разговорът приключи. Пукането, което включихме специално, ни помогна да го приметнем, не мислиш ли? Това никога няма да мине в съда, избухна Кейл. Никога. Послужили сте си с измама. Може би. Замислено отрони Алек. А може би не. Тъй като нямаха намерение да използват записа, изобщо не ги интересуваше дали щеше да мине в съда. Искаха само да накарат Кендрик и Дженкинс да проговорят. Аз отлично познавам закона, изръмжа адвокатът. Ние също, сряза го Джак. Ще напиша възражение. Давай. Освен това разполагаме и с признанията на Арнолд Дженкинс, намеси се Алек. Той те предаде, Чарлз. Отговори на всичките ни въпроси. Вече подписахме споразумение с него. Пиленцето кацна на рамото му и той го сграбчи. А ти го изпусна, заключи Джак. Мисля, че приключихме. Алек взе телефона и тръгна към изхода. Джак го последва. Излязоха в коридора и точно преди вратата да хлопне след тях, чуха вика на Кендрик. Почакайте една минута. 28 глава. Новината не би трябвало да я изненада, но въпреки това Корди остана потресена. Сигурни ли сте, че на телефона е бил Джулиан Тейлър? Алек кимна. Лиан го потвърди, както и доста други хора. Той беше. Изглежда съвсем логично, обади се Елдън. С дела на Симон той контролира 51% от акциите на Мерик. Може да отхвърли решенията на борда, когато си поиска. В момента, в който получиш своите 20, Корделия, с властта му е свършено. Но ако не се бях появил аз, така или иначе щяха да преминат в ръцете на по-големия син на Симон, когато навърши 21 години, посочи тя. Приближи се до бара, където бяха застанали мъжете, и седна на една табуретка. Симон му е прехвърлила управлението на акциите си и аз съм сигурен, че е щял да убеди внука си да направи същото. Елдън и Алек се отнасяха много спокойно и делово към последното развитие на събитията. На Корди обаче идваше да крещи. Едва сега разбра защо децата понякога пищяха и надаваха вой. Това беше чудесен начин за освобождаване от натрупаното чувство на безсилие. Искаше и се да хвърля из стаята всичко, попаднало пред очите й. Природата сякаш проявяваше съпричастност към настроението й. Пороен дъжд обливаше прозорците на апартамента, откъм далечината се носеше тътен на гръмотевици. Вятърът се усилваше с всяка минута. Веднага щом Кендрик и Дженкинс се увериха, че знаем кой ги е наел, разбраха, че са изгубили значението си за нас. Сега вече не можем да ги накараме да престанат да говорят. Прехвърлят вината един на друг, упрекват Джулиан и са готови на всичко, за да сключим споразумение. И двамата бяха с Симон, когато тя се скара с мен в хотела. Още тогава се досетих, че работят за нея. Не само са работили за нея, ами са докладвали и на баща и всяка нейна крачка. Така е разбрал, че си се върнала в играта. Според Кендрик, Джулиан е знаел за теб много отдавна. От кога? Още когато си била бебе. Какво? Тя едва не падна от табуретката. Ситуацията става все по-зловеща. Алек ровеше в хладилника зад бара. Извади бутилка безалкохолна бира и я отвори. Явно в това семейство има сериозен дефицит на доверие, отбеляза философски той. Шпионирал е собствената си дъщеря. Защо го е правил? Очуди се Корди. Просто е защитавал личния си интерес, обясни Елдън. Кендрик се е радвал на по-голямо благоразположение от Дженкинс, продължи Алек. Поне два пъти в месеца си е пил водката Джулиан. Естествено, тогава му е докладвал за семейството й. Една нощ му споделил, че като тинейджерка Симон била избягала от къщи. Отнело му известно време да я открие и когато най-после успял, изживял шока на живота си.
Не можел да повярва какво била направила. А тя знаела ли е, че ще наследи 20% от акциите? Попита Коди и погледна към Елдън. Сигурен съм, че е знаела. Може би това е поредната причина да се представя като Натали Смит, предположи Алек. Не мисля, че изобщо е имала намерение да остане при баща ти. Родила и малко след това е избягала. Джулиан казал на Кендрик, че имал намерение да изпрати двама мъже да я върнат на сила в Австралия, но не се наложило. Тя се прибрала сама, извинила му се за тревогите и продължила да живее живота си. И повече никога не споменала за теб, нито за бившия си съпруг. Какво ще стане Джулиан сега? Арестуване, отвърна Алек. Щеше ми се да бях там, когато са му штракнали белезниците, измърмори Елдън. Щом австралийските медии научат новината, за тях ще бъде истински празник, усмихна се Алек. Имам предчувствие, че този път Симон няма да спечели приза жена на годината. Мили Боже, аз съм генетично свързана с тези хора, изплака Коди. Съжалявам, че изобщо се заех да разнищвам тази история. Но поне най-после всичко свърши. Нали така? Не съвсем, възрази Алек. О, я стига. Кой още ще иска да ме убие? Симон ли? Или пък съпруга ти? А може би двамата тинейджери? Дръпна една дълга сламка за коктейли и я пъхна под гипса. Кордалия, какво правиш? Изумения погледна Елдън. Тя измъкна сламката и обясни. Сърби ме. После отново се обърна към Алек. Та, кажи, сега пък кой ме преследва? Никой, поне доколкото ми е известно. Ала трябва да продължим да бъдем предпазливи, докато акциите не ти се прехвърлят официално. А това ще стане след няколко дни. Джулиан ще се опита ли да попречи? Няма да има възможност, увери Алек. Лиам разполага с резултатите от ДНК тестати. Познава хора, които ще помогнат нещата да се случат. Тя автоматично посегна към нова сламка. Елдън я възпря. Някоя може да остане вътре. Не мислеше, че е добра идея да му признава, че нямаше да е първата. 29 глава. Конгресмен Митчел Рей Чембърс се готвеше да умае избирателите си. Беше свикал пресконференция точно седмица преди първичните избори, за да напомни на добрите хора от Фолсборо, че бе спасил града им. И да им обясни, че е работил усилено повече от година за строежа на хотел Хамилтън и курорт на Рокпойнт. Не беше подписал договора, изпратен му от Уолкър Медисън. Умело отложи процедурата за първата седмица след изборите. Беше се съгласил да приеме смехотворно ниската цена, която, в интерес на истината, назова сам, но нямаше никакво намерение да довежда сделката до край. Чембърс все още вярваше, че може да получи многократно повече и сега, след като вече беше замесен Уолкър Медисън, беше по-сигурен от всякога. Щеше да бъде много по-лесно да манипулира най-малкия брат. Единственото, което трябваше да направи, беше да убеди избирателите, че е готов на всичко, за да превърне Фолсборо в богат и проспериращ град. А после, когато победата му бъде в кърпа вързана, щеше да се погрижи за собственото си богатство и благоденствие. Беше абсолютно сигурен, че с тримата братя Медисън на масата за преговори може да прокара собствените си условия и да сключи сделката на живота си. Естествено, не бе необходимо хората да знаят тези незначителни подробности. Кметицата Грин бе изгубила всякакви шансове срещу него и вече нямаше никакво съмнение, че през ноември щяха да го преизберат. Политиката не беше нищо друго, освен изкусна манипулация. Нямаше защо да се тревожи, че братовчет му Лестър щеше да хленчи, да се оплаква и да го излага пред медиите, защото беше откупил дела му и сега беше едноличен собственик на Рокпойнт. Високата цена, която му беше изплатил, щеше да му се възвърне многократно. За пресконференцията се облече в червено, бяло и синьо, морско син костюм, снежно-бяла риза и червена вратовръзка. Забоди миниатюрно американско знаме на ревера си и реши, че е готов. Беше изчислил цялата хореография на събитието до най-малката подробност. Беше отработил грандиозното си влизане в залата, точно бе очертал мястото на трибуната и най-важното, къде да бъде поставен националният флаг. Държеше да е зад гърба му, но малко вляво, така че от какъвто ъгъл да го ловеше камерата, знамето задължително да присъстваше в кадър. Дори изпробва няколко различни изражения пред огледалото. Трябваше да изглежда скромен и в същото време достолепен и интелигентен.
Щеше да се хвали, естествено, но всичко щеше да бъде завуалирано зад обяснението какви гигантски усилия е положил, за да докара хотелската верига в района. Беше сигурен, че е предвидил всичко. Двойните врати към офиса на предизборния му щаб бяха отворени. Елдън стоеше в фоайето, без да се набива на очи, но от мястото си можеше да наблюдава как Чембърс се изкачваше към малката трибуна. Около нея се беше събрала голяма тълпа от хора, дошли да чуят заключителната му реч. Микрофони и камери записваха всяка дума. Реши да изчака, докато настанеше време за въпросите. Искаше му се Кордалия да е с него. Щеше да остане не по-малко отвратена от гротескното държание на конгресмена, който в стремежа си да убеди присъстващите в своята скромност, си приписваше заслугите за всичко, освен за откриването на Америка. Докато говореше, непрекъснато пъхаше дясната си ръка под сакото, близо до сърцето. Вероятно опитваше да изглежда като Наполеон. По-неприятна от фалшивата усмивка беше речта му. Всяка една проклета дума, изречена от него, беше лъжа. Ако Кордалия беше тук, щеше да го предизвика да изложи числа и факти. Докато стоеше и слушаше кухата предизборна риторика, Елдън си помисли колко си приличаха Чембърс и Джулиан Тейлър. И двамата бяха движени от алчност и жажда за власт. Джулиан бе доказал, че нямаше нищо против да мине през трупове, за да запази империята си, а конгресменът беше готов на всичко, за да бъде преизбран. Колко време беше имал работа с хора като Чембърс? Запита се той. Дори само мисълта за това го караше да се чувства изтощен. Политикът беше готов за въпросите. Кметицата Грин излезе напред и вдигна ръка. Конгресмен Чембърс, всички се питаме дали вече подписахте договора с братята Медисън за Рокпойнт. Преди да успее да й отговори, тя продължи. Или ще стане като миналия път, когато променихте условията в последния момент и провалихте сделката? Не знам откъде имате тази информация, но тя е погрешна, заговори с снисходителен тон той. Трябва да проверявате източниците си, преди да хвърляте обвинения, кмете. Изслуша следващия въпрос от другия край на залата, като се стараеше да отбягва погледа й. В центъра на разговора бяха хотелът и курортът. Колко нови работни места щяха да се открият? Колко време щеше да отнеме строителството? Елдън виждаше отчаянието на местните жители. Спенсър беше прав. Тези отрудени хора имаха нужда от надежда. Беше изумен от отговорите на конгресмена. Говореше толкова авторитетно, сякаш лично бе изготвил плана на хотела и дори можеше да им съобщи квадратурата на всяка стая. Кметицата отново се опита да привлече вниманието му, като застана най-отпред и упорито замаха с ръка, за да я забележи. Не отговорихте на въпроса ми, извика тя, когато той млъкна за момент да си поеме дъх. На кой въпрос искате да ви отговоря? Попита той с отекчение. Подписахте ли договора с Медисън? За последно чухме, че сте променил решението си. Съобщиха го в новините. Не бива да вярвате на всичко, което казват по телевизията, иронизира я Чембърс. Отговорете на въпроса. Настоя някой от публиката. Подписахте ли? Ще имаме ли хотел в града? Разбира се, че ще имаме, заяви надменно конгресменът. Подписахте ли договора? Извиси глас кметицата. Изкуствената усмивка върху лицето му започна да се разпада. Не, не съм. Всички едновременно се обърнаха към него на секундата. Възвръщайки предишното си ведро изражение, той вдигна ръце и започна да обяснява. Чакайте, изслушайте ме. Прочетох договора и всичко е наред. С Уолкър Медисън се уговорихме да се срещнем лично и да подпишем документите. Така е редно. Дори го оставих да избере датата. Сигурно всички сте чули за ужасната автомобилна катастрофа. Замълча за момент и преглътна с усилие достатъчно шумно, за да може звукът да бъде уловен от микрофоните. И най-после фалшивата му усмивка се стопи. С ужасени очи наблюдаваше как към него с широка крачка се приближава Елдън Медисън. Изражението на лицето му беше безценно и Елдън отново си помисли, че ако сега Кордалия беше с него, щеше да се разсмее. И много щеше да хареса онова, което предстоеше да се случи. Достатъчно за днес, дами и господа, припряно каза Чембърс. Трябва да се връщам във Вашингтон за важно гласуване. Елдън пристъпи към микрофона и веднага привлече вниманието на присъстващите. Всички знаеха кой беше той. Името ми е Елдън Медисън и съм подготвил голяма изненада за вас и за конгресмена.
огледа любопитните лица, после се обърна към Чембърс и продължи. Носил договора с себе си и вие ще имате възможност да станете свидетели на подписването му. С братята ми нямаме търпение да започнем работа по новия проект, а зная, че и вие също очаквате това. Овациите бяха оглушителни. Конгресменът вдигна ръце, за да накара тълпата да замлъкне, и заговори припряно. Не, не. Обещах на Уолкър, че... Той вече го подписа, както и Спенсър, прекъсна го рязко Ейдън. Сега всичко зависи само от вас и от мен. Извади писалка от джоба на сакото си и му я подаде. Защо не подпишете пръв, конгресмен Чембърс? Мислите му препускаха бясно, докато се опитваше да измисли начин да се измъкне от този провал, но съзнанието му беше празно. Беше се оказал в капан и го знаеше. Вълнението сред публиката стигна връхната си точка, когато всички започнаха да скандират името му. Хората го гледаха с благоговение, благодарни за онова, което правеше за тях. Може би от тази катастрофа щеше да има и някаква полза в крайна сметка, мина му през ума. Вече ги държеше в ръцете си. Всеки един от присъстващите щеше да гласува за него, защото той беше техният спасител. С замах взе писалката и се наведе да сложи подписа си. Единствено Ейдън видя яростта в очите му, когато си стиснаха ръцете. Конгресменът кипеше от гняв, докато върху лицето му беше застинала заучената усмивка. Чембърс беше потупан многократно по рамото и му се наложи да се здрави с почти всеки от присъстващите, докато си проправяше път към вратата, за да се върне във Вашингтон за важното гласуване. Искаше му се да се позабави в залата и да се наслади на хвалебствените думи, но се опасяваше да не се досетят, че ги бе излъгал и за неотложния си ангажимент. Нямаше представа как щеше да се обяснява, ако от медиите го попитаха какво точно щеше да се гласува. Загубата на богатството, което можеше да спечели от Рокпойнт, определено го гнетеше, но въпреки това имаше добро предчувствие за бъдещето. Поне нямаше да му се налага да харчи пари за допълнителна кампания. Току-що бе спечелил доверието на избирателите. Кейли, младата репортерка, с която Ейдън и Спенсър бяха разговаряли при последното си посещение в града, го чакаше до вратата. Когато Ейдън се появи, тя го пресрещна с микрофон в ръка, а зад гърба й вървеше операторът. Кметицата Грийн бързо приближи към него. Отново ви благодаря за щедрото дарение, което направихте за кампанията ми, подхвана тя, но след пресконференцията на конгресмен Чембърс не мисля, че имам някакви шансове. Вие сте точният човек за този пост, отвърна той и направи знак на Кейли да започнат да снимат. Около него се събираха хора, когато погледна право към камерата и каза, кметът Грийн е тази, която истински се грижи за жителите на този град. Ако не беше тя, строителството на хотел Хамилтън и курорта никога нямаше да се осъществи. Въпреки, че конгресменът си приписва всички заслуги, няма нищо общо с тях. Именно вашата кметица работи упорито повече от година, обаждаше се, пишеше и изпращаше снимки на красивата местност, за да ни убеди да започнем преговорите. Точно както се бореше за хотела, така ще отстоява интересите ви във Вашингтон. Постъпете по най-правилния начин. Гласувайте за нея. Обърна се към Грийн и се усмихна. Тя изглеждаше поразена. За щастие Кейли точно на време даде знак на оператора да престане да снима. Час по-късно Ейдън беше в самолета на път към дома. Не беше виждал Корделия повече от седмица. И не можеше да повярва колко му липсваше тя. Знаеше, че преди 3 дни бяха свалили гипси, а от Реган бе разбрал, че докторът не беше останал много доволен, когато беше открил сламки за коктейл в него. Пътуването беше изтощително. Беше летял от Сан-Диего до Хюстън, а оттам до Рокпойнт. Още преди месец реши да позабави темпото, но едва когато му се наложи да се сблъска с конгресмена и други хора като него, осъзна колко беше уморен. Искаше да напусне състезателната писта. Искаше Корделия. Благодарение на връзките и упоритата работа на Лиън, на известен адвокат и на съда в Сидни, Корделия вече беше собственик на акциите на Америк. Очакваше се тя да се върне в Австралия, да се представи на борда и да подпише допълнителните документи. Ейдън заяви, че няма начин да я пусне да отиде без него. Вече се беше научил да не използва думата позволи, защото тя изпадаше в ярост. Споменът го накара да се усмихне. Беше чул, че арестът на Джулиан Тейлър бе предизвикал истински фурор в австралийската преса.
Лиън му съобщи, че Симон и семейството й били на почивка, което в превод означаваше, че се бяха скрили до утихването на бурята. Но миналото на Симон беше толкова пикантна история, че не очакваше това да се случи скоро. До този момент медиите бяха оставили Корделия на мира. Елдън знаеше, че рано или късно щяха да поискат интервю от нея. Но беше сигурен също, че тя нямаше да разговаря с никого. Наближаваше 1 часът посред нощ, когато се прибра в хотела. Първо се отби в апартамента на Уолкър. Брат му беше нощна птица, преглеждаше записките, които му беше оставил Спенсър. Елдън влезе и хвърли договора в скута му. Това е твое и на Спенсър, рече с усмивка. Той ще поеме управлението и ще ти покаже как се прави. Не искаш ли да го поемеш ти? Не. Изобщо не се притесняваше, че Уолкър ще прецака нещата. Екипът нямаше да му го позволи. Бяха в този бизнес достатъчно дълго, за да допуснат сериозен провал. Машината беше добре смазана. Утре ще ти разкажа всичко за пресконференцията на конгресмена. Като пребит съм и отивам да си легна. Прекоси коридора и отвори вратата на апартамента си. Вътре беше безупречно чисто. Всяко нещо си беше на мястото. Нямаше паднал под стола телефон, провесени на облегалката на дивана шалове, разхвърляни учебници. Нямаше я и Корделия. Беше му оставила подпряна на вазата с свежи цветя бележка, в която му съобщаваше, че си тръгва и му благодари за помощта. Дълго я държа в ръката си, застанал на прага на спалнята й, също толкова чиста и подредена като всекидневната. Нямаше представа нито къде се намира, нито какво правеше. Беше сигурен само в едно. Искаше я обратно. Отне му известно време да се отърси от мъката. Крачеше нервно из всекидневната и в 2 часа позвани на Алек. Той, естествено, спеше дълбоко. Звукът го стресна. Внимателно пусна рамото на Реган, за да не я събуди, и трескаво затърси телефона. Агент Бюканън, каза в слушалката. Къде е тя? Какво? Елдън, ти ли си? Къде е Корделия? Повтори тихо Елдън. Алек се прозя. Ами спи в стаята за гости. Изминаха няколко секунди, преди Елдън да заговори отново. Добре ли е? Да, всичко е наред. Кога заминава за Бостън? След 2 дни. Утре е оная глупост в Съмърсет, а на следващата сутрин тръгва. Е, добре. В гласа на Елдън се прокрадна облегчение. Радвам се, че най-после разбра, каза Алек през дълга прозявка. А сега смятам да си легна отново. 30-та глава. Корди току-що бе изтърпяла изтощително 2-километрово пътуване около стария и квартал с новата кола на Джейдън Мартин. Той не изпомена, че беше с ръчни скорости, докато тя не се настани до него на предната седалка, още по-малко пък, че нямаше представа как се сменят. Така тя преживя първия камшичен удар още преди да бяха завили зад най-близкия ъгъл. Момчето се гордееше с придобивката си и очакваше оценката и одобрението й, затова беше много тактична, когато спомена за ремонтите, които според нея бяха неотложни. На първо място ауспухът. Той щеше всеки момент да падне. После идваха гумите. Бяха гладки като стъкло и имаха нужда от подмяна. Накрая го посъветва да намери някой, който да го научи да кара кола с ръчни скорости, защото иначе щеше да изрони зъбните колела. Когато най-после се прибра в къщата, почти не й беше останало време да се подготви за бала в Съмърсет. Алек и Реган вече се бяха нанесли в бившия й дом и се струваше странно да спи в стаята за гости. Тъй като леглото й изглеждаше точно на мястото си там, реши да го остави и да си купи ново в Бостън. През цялата седмица умишлено се товареше с различни задачи, за да не й остава време да мисли за Елдън. Щом тръгнеше, можеше да плаче през целия път ако искаше, въпреки че баща й не би одобрил подобно поведение. Сълзите го разстройваха и всеки път, когато ги видеше в очите й, и казваше да се държи мъжки. А това, като се замислеше, и се струваше лишено от смисъл. Имаше и някои хубави неща. Учениците, на които даваше уроци, внезапно започнаха да разбират материята. В началото почти виждаше бъркотията от хаотични понятия, премятащи се в съзнанието им, но когато всичко започна постепенно да си идва на мястото, тя изпадна в еуфория. Именно заради такива моменти на неочаквани успехи бе станала учителка. И сигурно още щеше да преподава в Сейнт Матю, ако не беше Елдън. Сега отчаяно се опитваше да не тръгне по стъпките на баща си и да купне за нещо, което никога нямаше да има.
Животът беше прекалено кратък, за да се пропилява, пък и вече беше готова за ново начало. Защо вече не си под душа? Реган застана на прага на кухнята с ръце на кръста. Беше с направена коса, гримирана и само по халат. Още не си готова. Ти не си готова, възрази приятелката й. Остава само да си облека роклята. Побързай, Коди. Тази вечер ще си прекараш чудесно. Коди изплакна чашата си и я сложи в миялната машина. Откъде знаеш, че ще ми е забавно? Реган повдигна рамене. Никой няма да се опита да те убие. Дори само това е достатъчно, за да се повеселиш. Като се замисля, права си. Имаш смазка на лицето. Знам. Джейдън бе вдигнал капака и я бе помолил да погледне двигателя и връзките. Е, отивам да се изкъпя, заяви тя и забърза нагоре по стълбите. Не беше в настроение да се преструва на щастлива, да се усмихва и да води закачливи разговори, но щеше да прави точно това. И никой, дори приятелите й, нямаше да се досети, че душата й страда. Сапфирено синята рокля, която беше носила в Сидни, висеше почистена и изгладена в гардероба й. За съжаление мис Мари не беше тук, за да се погрижи за грима и косата й. Мисълта за властната матрона я накара да се усмихне, с надеждата да я види някога отново. Изсуши косата си и се гримира леко. Нищо артистично, като работата на мис Мари, но поне заприлича малко на себе си. Остави кадриците си да се спускат свободно върху раменете, защото единствената друга възможност беше да ги вържи на конска опашка, което и се струваше неподходящо за случая. След като се приготви, се огледа в голямото огледало, за да се убеди, че всичко е наред. Мис Мари беше права, отбеляза мислено тя, роклята много подхожда на цвета на очите ми. Реган и Алек я чакаха в антрето. Тя оправяше вратовръзката на съпруга си. Двамата се обърнаха едновременно, щом я чуха да слиза по стълбите. Красива си, каза приятелката й. Ти също, отвърна Коди и това не беше празен комплимент. В тъмночервения, елегантен туалет Реган изглеждаше ослепително. Коди мълча през целия път към клуба, в който се провеждаше балът. Седеше на задната седалка и гледаше как Алек недоволно подръпва яката си. Жена му забеляза. Налага ти се да обличаш смокинг само два пъти в годината, скъпи. Така че ще го преглътнеш. Какво мъчение! Изпъшка той. И се усмихна. Настроението се разведри и когато пристигнаха, всички бяха готови да се забавляват. Клубът беше едно от най-старите заведения в Чикаго, но наскоро беше ремонтиран и балната зала беше разширена почти двойно. Беше красиво обзаведен, с съвременен дизайн. Високите от пода до тавана прозорци разкриваха гледка към езерото и игрището за голф. От тавана се спускаха стъклени полилеи в формата на изкрящи фонтани, които хвърляха мека светлина върху гостите, събиращи се в центъра на залата. На кръглите маси с снежно-бели покривки блестяха кристални чаши и сребърни прибори. Музикантите от оркестъра настройваха инструментите си в отдалечения край на дансинга. Прииждаха все повече хора и навсякъде се лееха шампанско извънък смях. Поводът е празничен, напомни си Коди. Наистина е крайно време да се отърся от меланхолията си и да се забавлявам. Алек намери тяхната маса. Тя си помисли, че щеше да седи и да гледа как другите танцуват, но стана точно обратното. Още при първите акорди беше буквално завлечена на дансинга от най-досадния мъж на света. Казваше се Елиот и я бе преследвал през всичките й години в колежа. Не разбираше от намеци, че не е желан, и чудесно изпълняваше ролята на досадник. И сега нямаше да я остави на мира, независимо колко пъти се опитваше да се извини. С пресилена усмивка тя се опитваше да слуша онова, което й говореше, но романтичната песен, изпълнявана от оркестъра, непрекъснато отвличаше мислите й в съвсем друга посока. Музиката най-после отихна. Коди се отдръпна от партньора си, любезно му отказа следващия танц и се обърна да се върне на масата. И замръзна на място. Елдън беше застанал до вратата и разговаряше с Жак и Софи. Елдън в смокинг. Ако нещо на света можеше да я остави без дъх, това беше той в смокинг. Стоеше сама в центъра на дансинга и се взираше в него. Разумът ти казваше да се обърне и да си тръгне, дори да избяга, но краката не я слушаха. Беше си въобразявала, че ще успее да напусне града, без да го види повече. Всъщност това се бе превърнало в надежда. Боже, какъв късмет! Трябваше да овладее емоциите си.
Щеше да му благодари още веднъж за грижите, да го целуне по бузата и светкавично да изчезне. Това и се стори добър план за действие, докато не го преосмисли. Да бъдеш страхливец не беше чак толкова лошо. Може би е по-добре да избяга веднага. Оркестърът засвири отново още една романтична песен. Елиот мигновено се появи до нея. Преди да успее да му откаже, Елдън го отпрати и я притегли в прегръдките си. Притисна тялото си към нейното и я поведе към дансинга. Един танц. Можеше да го понесе. После щеше да си тръгне. Как е ръката ти? Попита той. Добре. Отлично. Притисна я по-плътно. Липсваше ми. Ще го преживееш. Реакцията му е озадачи. Той се разсмя и разхлаби прегръдката си само колкото да надникне в очите й. Знаеш ли какво още ми липсва? Не. Изобщо не беше подготвена за отговора. Стоновете ти, когато съм в теб. О, Господи! И когато ме молиш да продължа. Корди затисна с длан устните му. Престани да говориш така. Някой може да те чуе. Червенината по бузите и го накара да се усмихне. И какво още? Прошепна отмъляла тя. Зарови лице в гърдите му и бързо додаде, да не си посмял да го кажеш. Липсва ми начинът, по който забиваше ногти в гърба ми и крещеше името ми, докато се извиваше под мен. Тя тихо изстена. Моля те, спри. Елдън не устоя на изкушението. Никога не съм те чувал да ме молиш за това. Коленете й се подкосиха, но за щастие той я задържа. Корди осъзна, че трябваше да се овладее на всяка цена. И заяви с по-хладен глас. Вече установихме, че харесваш секса. Няма нужда да ми обясняваш защо. Харесвам секса с теб. Не, не се изразих точно. Обичам секса с теб. Тя се опита да го отблъсне и изстреля, без да се замисли. Глупости. Обичаш клещави блондинки? Аз. Елдън примигна очудено. Какво каза? Изгледа я тъй, сякаш беше откачила. Тя си помисли, че може и да е така. Заминавам за Бостън утре сутринта, заяви накрая. Не. Няма, заяви той с спокоен глас. Продължаваха да се движат в ритъм, без да забележат, че музиката беше спряла. Какво искаш да кажеш с това не? Възнегодува тя. Да не би да си въобразяваше, че и беше необходимо разрешението му. Няма да те пусна да заминеш. Да ме пуснеш ли? Елдън можеше да се закълне, че от очите й изскочиха искри. Бях на пресконференцията на Чембърс. Сериозно ли? Изгледа го с изумление тя. И какво направи? Добре ли мина? Той се засмя. Да, мина много добре. Когато й разказа какво се беше случило, тя изпадна в екстаз. Кметицата Грийн не нямала никаква представа, така ли? Не, увери я той. Единственият човек, който знаеше, че съм замислил нещо, беше репортерката Кейли. Предупредих я да е готова. Смяташ ли, че Грийн може да го бие на изборите? Мисля, че има много голям шанс. Иска ми се да бях там и да видя всичко със собствените си очи. И аз исках да си с мен, призна Елдън. И продължи, вече съвсем сериозно. Кордалия, трябва да поговоря с теб. Да ти кажа. Какво? Ела в хотела с мен. Там ще можем да се усамотим. Тя поклати глава. Не, Елдън. Утре заминавам за Бостън. А ако се прибера в апартамента с теб, знаеш какво ще се случи. Не мога да те оставя да заминеш. Той въздъхна. Ето, виждаш ли, не казах, няма да те оставя да заминеш. Опита се да я целуне, но Корди извърна глава. Хората гледат, за Бога. Дръж се прилично. Е, добре. Разбрах, че няма да дойдеш с мен в хотела, където можем да се усамотим, примирено рече той. В такъв случай ще ни се наложи да го направим тук. Какво? Попита тя подозрително. Ако бяхме в апартамента ми, първо щях да те целуна, а после, ако успея да откъсна устните си от теб, щях да ти кажа, че те обичам. Беше толкова стъписана, че и бяха необходими няколко секунди, за да реагира. Не, не ме обичаш. Просто ти бях удобна. Да, точно така, повтори тя, забелязала скептичния му поглед. Ти не ме обичаш. Обичам те, Корделия. Усмивката му беше пълна с нежност. А ти? Аз заминавам за Бостън. Беше разтърсена до дъното на душата си и беше трудно да разсъждава. Той я обичаше. Кога се беше случило? А ти? Настоя Елдън. Вече купих къщата. Трябва да се преместя в нея.
Обичаш ли ме? Да. Беше едва доловим шепот, но той я чу. Допря пръст до гърдите му, само че вече съм решила да замина. В такъв случай идвам с теб в Бостън. Не можеш. Целият ти живот е тук. Където си ти, там ще бъда и аз. Нали така се създавало здраво семейство? Семейство ли? Да. Обичам те, Корделия. Обви силните си ръце около нея и я целуна толкова страстно, че тялото й омекна. Когато отдели устни от нейните, Корди беше все още в прегръдките му. Огледа се наоколо и прошепна. Оркестърът не свири. Знам, тихо каза той. И отново понечи да я целуне. Тя сложи пръсти на устните му, за да го възпре, и му кимна с глава, за да се огледа. Елдън се обърна и се усмихна. Недалече от тях бяха застанали Реган и Софи и ги наблюдаваха, зяпнали от изумление. Той се разсмя. Позволявам ти да им обясниш. Позволяваш ми. Епилог. Корделия и Елдън се венчаха в църквата Сейнт Матио 3 месеца по-късно. Нито един от двамата не искаше да чака и въпреки, че не разполагаха с достатъчно време за подготовка, всичко мина блестящо. Сестра Долорес беше щастлива от решението на Корди да се върне към преподавателската си работа в гимназията и благодарна за стипендията, учредена на името на Андрю Кейн. Тя се обливаше в сълзи от началото до края на церемонията. Младоженците прекараха медения си месец в Австралия, където Корди се наслади на възможността да разгледа всички красиви места, за които беше чела. Джулиан и дъщеря му не можеха да съсипят любовта и към страната, но отбягваше Сидни, докато трябваше да се представи на борда и да подпише документите. Не искаше тези акции, но според завещанието не можеше да се откаже от тях. Какво ще ги правим? Попита тя. Ще измислим нещо, успокои Елдън. Щом пристигнаха в Сидни, се настаниха в апартамента си в хотел Хамилтън. Според Лиън, скандалът на годината бавно беше започнал да отшумява. Той ги придружи до седалището на фирмата за срещата с борда на директорите. Носеше пистолет на кръста си, но Корди не забеляза значка. Очакваш ли някакви проблеми? Вървеше между него и Елдън, докато изкачваха широкото стълбище във внушителната сграда. Просто предпазна мярка, обясни той. Членовете на борда я очакваха. Около дългата маса седяха 11 мъже и всеки от тях по-своему се опитваше да прикрие неудобството си. 12-ият, Крейг Рейбърн, отсъстваше и тя беше благодарна, че не й се налагаше да стои в една стая с него. Когато влезе, всички станаха на крака. Мис Кейн е тук, съобщи мъжът, седнал на председателското място. Доктор Кейн, ако обичате, поправи го Елдън. Доктор. Точно така. В тона му се долавяше твърда нотка и Корди разбра, че това беше неговият начин да ги застави да проявят уважение. Всеки член на борда й се представи лично. Тя не се ръкува с никого. Елдън й подаде писалка. Беше доволна, че съпругът й беше завършил право, защото й позволи да сложи подписа си едва след като внимателно бе изчел документите. Подобно на бодигард, Лиън стоеше плътно зад нея. Смятате ли да се възползвате от акциите си? Имате ли намерение да гласувате? Заекна мъжът в председателското кресло. Може би, кратко отвърна тя. След 30 безкрайно дълги минути Лиън ги връщаше обратно в хотела, а Елдън се опитваше да го уговори да остане с тях на специална вечеря в знак на благодарност за всичко, което беше направил. Високо ценя поканата, усмихна се Лиън, но до вечера трябва да съм в Мелбърн. Там възникна проблем, който трябва да го разреша. Мога ли да ти задам един въпрос? Обърна се към него Корди. Той я погледна в огледалото за обратно виждане. Разбира се. За кого работиш? Зависи кой ден от седмицата е, отговори и той с широка усмивка. Добре, да кажем, днес. А, днес за правителството. За кое по-точно? Уместен въпрос. Ако нямате нищо против, ще ви оставя пред хотела и ще продължа нататък. Чакаме самолет, заяви Лиън, приключвайки с темата за работодателите му. Корди се отказа да настоява и се обърна към Елдън. Как ти се стори бордът? Все още не мога да преценя. Не разполагам с достатъчно информация. Не останах с впечатлението, че ме харесаха. Какво те кара да мислиш така? Попита Лиън. Усещам, когато се опитват да ме преметнат, заяви тя компетентно. Думите й му се сториха забавни. Щом усещаш, добре. Отбеляза той. Да,
Свикнала съм да общувам с хора, които се опитват да ме измамят. Все пак преподавам в гимназия за момчета в риск. В такъв случай трябваше отдавна да си разбрала, че ремонтът в къщата ти в Бостън никога нямаше да свърши. Алек измисляше извинение след извинение, за да те задържи в Чикаго. Но ти вече го знаеше, нали? Какво? Защо му е трябвало да ме задържа в Чикаго? Според него вие и двамата не бяхте в час. Така ми каза. Смяташе, че на Елдън му е необходимо време, за да прозре чувствата си, а и на теб също. Коди стоеше като онемяла. Отново я бяха водили за носа. Значи, подовете. Бяха подменени още първата седмица. По дяволите. Ще проведа кратък разговор с него, след като се приберем. Все още мислеше за номерата на Алек, когато Лиам спря пред хотела и излезе да се сбогува с тях. За мен беше удоволствие, каза и стисна силно ръката на Елдън. Когато се обърна към Коди, тя го прегърна и прошепна искрено. Благодаря ти за всичко, което направи. За теб съм готов на всичко, засмя се той, намигна и се качи отново в колата. Докато се отдалечаваше, Елдън я улови за ръката. Бих пинал нещо. А ти? Чудесна идея, съгласи се тя. Влязоха в хотела и се отправиха към бара. Изведнъж той спря и въздъхна отекчено. Я виж кой е тук. Коди погледна към отдалечения край на фоайето и присви очи. Симон седеше сковано в едно кресло недалече от асансьорите. Какво иска? Попита тя. Не си длъжна да разговаряш с нея. Не мисля, че ще си отиде. Продължиха към бара, давайки си сметка, че тя ги наблюдаваше. Когато Симон се изправи и ги последва, Коди изпита нереалното чувство, че всеки момент щеше да се окаже насред престрелката в ОК. Корал Звезда. Настаниха се на една маса и зачакаха. Звезда престрелка в ОК. Корал, 30-секундно стълкновение между нелегалните кълбои и служители на реда, случило се в 15.00 часа на 26 октомври 1881 година, което се смята за най-известната престрелка в историята на Дивия Запад. Симон дори не се опита да прикрие гнева си. Помежду им беше металната маса, но за втори път Коди си помисли, че жената щеше да се нахвърли върху нея. Когато заговори, гласът ѝ трепереше. Даваш ли си сметка какво ми причини? Какво стори с семейството ми? Не мога да повярвам, че аз съм тази, която е направила нещо нередно. Баща ти беше наел хора да ме убият. Мястото му е в затвора. И не съм сигурна дали не трябва да му правиш компания. За съжаление да си безсърдечна кучка не се смята за престъпление. Симон не можа да се въздържи. Вдигна ръка и замахна към лицето на Коди. Елдън успя да улови китката й. За какво си дошла? Ледено попита Коди. Исках да знаеш до какво ни докара. Съсипа мен и най-близките ми хора. И как успях да постигна такъв успех? Спокойно попита тя. Благодарение на теб не можем да вървим с вдигнати глави. Срама. Унижението. Няма да ги понеса. Помолиха ме да се оттегля от бордовете на всички благотворителни фондове. Не ме допускат до никаква обществена работа в града. За всичко е виновна твоята омраза. Аз не те мразя. Съжалявам те. Скандалът ще отшуми и след време ще се забрави. Обещавам ти, че занапред няма да ти се налага да ме виждаш. Можеш отново напълно да забравиш за съществуването ми. Обещанието сякаш я успокои. Тя кимна и без да каже нищо повече, тръгна към изхода на бара. Облегната на Елдън, Коди я наблюдаваше как се отдалечава. Била е много млада, когато ме е родила. И това оправдава постъпката й, така ли? Може би. Въздъхна тя. Наистина я съжалявам. Накара ме да осъзная каква късметлийка съм била. Бях отгледана от любящ баща, а се съмнявам, че Симон е получила достатъчно нежност от Джулиан. За него е било по-важно да я държи под контрол. Обви ръце около раменете му и каза, ти ще бъдеш чудесен баща. Мислиш ли? Тя се усмихна и го целуна. А после прошепна в ухото му. Искаш ли да се качим горе, за да ти го докажа?